се исправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че пак ни събра на вечерна молитва на това място. Моля Те, вярваме, че това място е осветено от Твоето присъствие. Молиме Те да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили за този момент с дума и мисли, дела, поведение. Молиме Те, Господи, да бъдеш с нас, да ръководиш това събрание, да ни помогнеш, да си дадем сметка пред кого стоим и как стоим, защото ето едно, второ, трето съновидение, че и на двете места има анархия, няма дисциплина, няма ред. Затова Те молиме, Господи, да ни помогне, защото Ти си Бог на реда и като няма ред, Ти влизаш, оглеждаш и си отиваш и ние си мислиме, че Ти си между нас. Молиме Те, помогни ни, Господи, с пълна сериозност да застанем пред Теб, да изповядаме греховете си, да се върнем от лошите пътища и да тръгнем в тесния път, всеки да понесе кръста си с смирение, каквото и да ни струва това, защото Ти предупреждаваш, че мнозина ще искат да влезнат, но не ще смогнат, не ще могат да влезнат в Небесното царство и много християни ще се измамят и ще се изложат. Господи, благодариме Ти, че ни откриваш, че ни говориш, че говориш и на сън и в нощно видение. Благодариме Ти за Словото, благодариме Ти за всичко, за храната, за облеклото, за въздуха, за топлината, за това, че тук добри хора са отворени този салон, за да можем да се събираме в Твоето име, да може да се получаваме, да се насърчаваме, да принасяме нашите благодарения, прошения, молитви, слава да бъде на името Ти. Господи, Ти знаеш, че има един човек, мъжът на сестра Розалия Васил, който е в много тежко състояние. Ние Те молиме, Господи, да го освободиш от този демон на рака. Да го развържеш, да го освободиш и той да бъде изцелен. Също Те молиме, Господи, и за този брат Тончо, който има проблеми в училището, да се справя с учениците, да може Ти да му даваш мъдрост и знание как да постъпва с тия агресивни, невярващи деца. Молиме Те, Господи, и за Мария, която и предстои много голяма тежка операция. Тя се чуди дали да се оперира. Нека бъде Твоята воля, Ти си мощен, Той е голям тумор да го стопиш, да го унищожиш, но затова си иска и вяра, и смирение. Молиме Ти също да ни благословиш сега в това събрание и никой от християните, които някои призовават руските вещици, които кълнат магиосници, да не участва, защото ние знаем от писанието, че зад президента на България, зад президента на Русия стоят небесни сили, князе, и когато тия хора се опочват против тях, ще си изпатят. Затова отстрани от нас политиката, отстрани от нас заблудите, лъжите, отклонението от пътя на вярата. Слава да бъде на името Ти, помогни ни с дух и истина и да Те хвалиме, и да се молиме, и да вярваме, и да ходиме пред Теб, слава да бъде на името Ти. Амин. Значи като благодари за това помещение, виждам, то един от свещениците стои на вратата и отгоре грее прожектор. Еми има светлина тук между тия свещени. Явно служат както трябва, с дух истина. За Васил. Едно куче далматинец, капче, да, ще ти бяло на капки. Еми, де моли, това е ясно, че е демоли. Трябва много покаяние, де моли бе, но... Бъдиме, кликме, сетихме ги, усещаше, че присъствие помазание, дай Боже, Господ да се прослави. Но сега пълно смирение и отдаване в ръцете на Бога. Така, друго. За Тончо, един диригент.
Еми, работа са на том, че не е да се разбрават с учениците, а да се гледа музиката там. Ама той иска да се прославя, да става директор на... Дали? Не, няма да стане директор. Добре. За вестници, за управници, пак ми е да този стих. Първо Тимотея, две преди стихове. Молете се за всички човеци, за царе, които са ви поставени. А, за вестници няма се боли. Не, а, за и не ме разбрав. Цитирам Слово Божие. Молете се за царе и всички, които са на власт, за да бъдем всички спокойно живот, пълно благочестие и сиропност. Така, сега нещо имам да ви кажа, преди да те. Господ ме подбуди, разсъждавах върху това слово, да се молиме ли за царе, свещеници и така нататък, които са антихристи, които са доносници, предатели и така нататък. Святия Дух ме е предупреждавал и аз знам поне една дузина пастири, които са предатели и са доносници на държавна сигурност. И реших да се моля за тях. Но преди това се молих. Молих се за други пасти. За Димитър Куличев. За други, които ги знам, че са верни. И когато се молих за тях, усещах помазание и сила върху мен. И когато почнах да се моля за другите, так силата изчезна. И си спомням, в Хисара се моля за едно дете. Помазание, сила, присъствие. За второто е помазание, сила. За третото, так силата изчезна. За четвърто, нама изчезна. И питам родителите на първото дете. Това дете кръстено ли? Да. Вие венчални сте? Да. Това дете кръстено ли? Да. Венчални сте? Да. А вие не сте кръстени, нали? Да. Детето не е кръстено, нали? Разбирате ли ми какво ви говоря? Разбирате ли, брат Христо, ако тия високо поставени не са кръстени и не вярват, те са осъдени. Така казва Словото Божие. Който не вярва, вече е осъден. Вече е осъден. Високо поставени царе, които вярват Бога, които са вярващи, високо поставени управници, директори, които вярват. Иначе си губиме времето. Аз ви казвам, ето Господ ме накара това да го направя с нощи, за да разбера, защото и аз се чуда, какво да правим с тия антихристи. Да. Господи, ти ни даде откровение. Стоиме на сън с Димчо и чакаме от небето някакво откровение, сънуваме. И изведнъж застава пред нас, от небето слиза човек с една диаграма и е показано. И той казва, 70% от българите станаха негодни, негодни за спасение. Негодни, знаете какво да са негодни? Хулили са Святия Дух. Хулили са Бога, псували са Бога. 70%, 30% са годни за спасение, но само единици от тях се спасяват. Разбирате ли какво става? И сега ние за 30% ли да се молим, или за 70%, които вече са негодни. Те са похулили Святия Дух. Те са псували Бога, те са похулили Бога. Какво да се молим за тях? Ако има такъв човек, ако ти е мъж, ако ти е жена, ако ти е син, моли се, плачи, викай, реви, пости, да се промени. Но църквата не може да се занимава с тях. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Аз съм съгласен, че това е Слово Божие, високо поставено. Но не може един човек, който хули Бога, ето. Отивам при един от пастирите, и Господ ме праща и ми каза, иди му кажи да не говори за братята на Исус, защото ще го отвърне. Той продължава, не, аз съм изследвал писанията, Дева Мария ги е родила, тия Яков Йосиф си, аз съм изследвал. Той изследвал. Минава известно време и каза, иди му кажи, че е мъртъв. Отивам аз и му казвам, мъртъв си. Така Господ каза, ти си мъртъв. Мъртъв съм за света. Сега е закъсал, болен. Няма да се моли за него, няма да го изцели. Няма да го изцели. И сега ние да се моли. А въпреки това, аз се моля за него. Господи, смири се на него. Веднага изчезва благодата. Веднага имам присъствие, че се моли, усещам и славя Бога. И като се моля за него, так, благодата изчезва. Значи трябва да се опомним какво прави.
Освен това, два съня има, сега, които ми казахте, че има нещо в църквата, което няма дисциплина, няма ред. Има бъркотия. И в мен има някои работи, които трябва да се опомним, да се свестим. Може би това сега, преди малко слушам едно предаване там, нали, християнска телевизия. Георги Стоичков е велик българин. Той е не знам какъв, той е пример за християните. Той е не знам какъв си, не знам си. Той ли е пример за християните? Той ни показва как да стигнем до славата. Ма ние християните слава ли ще гониме? Човешки. Ама тия хора са забравили Отче наш. Как завършва Отче наш? Защото е твое царството и силата и славата. Обажда ми се по телефона. Половин час говорихме. Чакай да ти кажа. Викам, няма бързам да... Чакай да ти кажа. Жена ми е много зле. От ноември месец не може да открия диагнозата. Стопява се. Лекарите каза, няма нищо, кръв, урина, 10 пъти я гледат на скенер, няма нищо. И се стопява. Какво да правим? Викам, какво да правим? Покаяние. Вие моля, християни сме. Да, бе, ние сме християни, новородени, кръстени, със Святия Дух и така нататък. Добре? Вие молехте ли се като християни? Абе, молехме се, ама ако имаше матч, вика, аз предпочитах да на матч или да гледам матча, винаги, вместо да отида на църква, отива да гледа матч. Еми, какво да правим ние сега? Ами, събудете се, почвайте да се молите. И той плаче по телефона. Моля ми се, молете. Ще се молиме, тя моя жена. Не знаем какъв е проблем. Но не може едни християни, които стоят, нали, както трябва, и в този дом има ред, има дисциплина, има молитва, има четене на Слово Божие, 5 месеца да не могат да открият диагнозата. Ти какво мислиш? Викам, мисля, че е възможно тази жена да е направена магия за смърт. Но тая магия за смърт действа само, само, ако някой от вас е изневерил ти на жена си или тя на тебе. Тогава действа. И ако ти е изневерила и жената на оня, с който е изневерила, отива и ти направи магия и те прокълне, ще стигне. Ще те стигне, но ако вие живете истински християнски живот, техните магии са празни балони. Направо гърмат и нищо не става. Но ако живеете в грях, разберете ме, бе хора. Ама ние сме новородени, нали Святия Дух не може да има и демони и Святия Дух. Може, запомнете го, защото маса хора са на това мнение. Щом е проговорил на езици, край, демоните, болести нямат достъп до него. Имат достъп. Имат. Защото човешкото тяло е обречено на тление и демона има власт, право над нашето тяло, когато ние грешиме. Демона няма власт над духа ни. Там е друга територия. Ако наистина стоиме пред Бога и сме кръстени Святия Дух. Но ако си въобразяваме, че сме кръстени, въобразяваме си и може да ни лъже дявол и да си въобразяваме, че ние да ни води Святия Дух, да ни води друг дух. Колко народ е измамил дявола. Не си въобразявайте, че сте по-хитри от него. Не може да го надхитрим. Само упование на Бога. Ние ще говорим точно това е писанието тук. Сега има предложение, нали, да изпеем 2 песни, да прочетем, да изпеем още 1 песен и накрая да изпеем още 1 песен и с песен да си отидем. Съгласни ли? Разбира. Добре. Върши Бог чудеса. Амин. Върши Бог чудеса. И сега, то е пак същия, както е бил преди. Вчера, днес, всякога, той остал същия. Ние вярваме това, върши Бог.
Свика 12-те свои ученици, даде им сила и власт над всичките бесове и да лекуват болести, и ги разпрати да проповядват Царството Божие и да изцеряват болни. И рече им, нищо не си взимайте за попът, нито яга, ни турба, ни хляб, ни сребро, нито да имате по две дрехи. И в която къща влезете, там оставайте и оттам потегляйте на път. И ако някои не приемат,
като излизате от този град, отърсете и праха от нозете си за свидетелство срещу тях. Те тръгнаха и ходиха по селата и като благовестваха и лекуваха навред. Ирод четверовластник чу за всичко, що вършеше Исус и недоумяваше, понеже едни казваха, че Йоан е възкръснал от мъртвите, други пък, че Илия се явил, а някой, че един от старовременните пророци е възкръснал. И рече Ирод: Йоана аз обезглавих, кой пък ще да е тоя, за когото слушам такива неща? И търсеше случай да го види. Апостолите, като се завърнаха, разказаха на Исуса какво са извършени и той, като ги взе, отдалечи се в уединено място насаме до един град, наречен Бетсаида. Ала народът, като узна, тръгна подире му и той, като ги прие, приказваше с тях за Царството Божие и царяваше уния, които имаха нужда от изцеление. Амин. Така, може да се. Свика 12-те ученици и даде им сила и власт над всички бесове и да лекуват болести. И тук трябва да поговорим малко, защото много хора, които си въобразяват, че има тая власт, закъсаха и пострадаха. А те нямат тая власт. Много хора си въобразяват, че щом са проговорили на език, те имат тая власт да гонят бесове, да лекуват болни и така нататък. А ние четеме в 1 Коринтяните 12 глава. Святия Дух даде на едни мъдрост, на други знания, на трети пророчество, на четвърти да говорят езици, на пети да тълкуват езици, на шести да изгонят бесове и да лекуват болни. Не всички имат всички дарби. Разберете го това. Затова всеки да си стои в дарбата, която Господ го е призвал. Или некъде пише в Римляните: не мислете повече за това, което ви е дадено, защото Бог не иска от вас да се величаете, а иска да се смиряваме. Да се смиряваме, и затова ви казвам, затова преди малко слушах, Стоичков ни показва пътя да стигнем до славата. Ние, християните, ще стигнем до славата. И какво да правим с тия проповедници? И какво да правим с тия проповедници? Да ги слушаме. Да се молим за тях. Да се молим. Даде им власт. Даде им власт. Сънувах сън. Много отдавна беше. Че съм войник. И ни строяват на плаца. И казват: огромна пропаст, огромна, не пропаст, а това, как се казва, крепост. Огромна крепост. Лети към България и ще падне в София. И София ще бъде изтрита от лицето на земята. Има ли доброволец, който да излезна и да свали тази крепост? И аз излезнах през строя, излизам. Но преди това, преди този сън, сънувах друг сън, че се намирам на летището, запалил съм една малка свещичка, тя гори, до мене стоят двама мъже, държат толкови свещи, но не горят. Аз съм войник, а те са офицери, с две нашивки тук. Ама няма звезди. И идва един генерал и те си говорят двамата и казват: без друго нас ще избере. Без друго нас ще избере. Обаче той даде към мен и вика: качвам се на самолета. И аз се качвам и си мисля: не знам как да излета, не знам как да лета, не знам как да качна. Къде ще качвам на този самолет? А той ми казва: защо минават такива мисли през главата ти? Аз съм зад теб. Аз се качвам само и той зад мен. И ми казва: сега, карай по пистата, дръпни,
педал, направи това. И аз го правя. И самолета излетя. И лети ме над София. И той ми каза, сега натисни левия педал и наклони лоста наляво. И самолета завива наляво. Изправи, върни обратно лоста и върви направо. Сега натисни десния педал. Сега зави еди къде си. И лета в Сана, сега кацай. Къде искаш да кацаш? Викам на площада пред Александър Невски. Не може, там ще се заплетеш във високото напрежение. Знаете ли кога е на високото напрежение? Светия Синод. Там е високото напрежение. Ще се оплетеш там. И ми каза, карай пред румънското посолство. И самолет и аз кацам там. На другия ден ми се обаждат едни хора, искаме да говорим с вас. Гледахме ви, нали, по Центром груп. Може да дойдете в нашия дом. Къде се намирате? До румънското посолство. Отивам там, те хората се събрали и искат да чуят Божието Слово. Следващия сън е, войник съм, но искам да ви кажа, че забравих да ви кажа. Нали, впрочем, точно така. На следната вечер сънувам, че всичките тия двамата с големите свещи казват, ти трябва на нас да се покоряваш. Ага. На нас. И да ни отдават чест, защото ние сме полковници. И аз казвам, къде са ви звездите? А те облечени като от авиацията служители, но с две черти тук на пагони. Ние имаме по две черти, може викам и три черти да имате, щом нямате звезда, нямате власт. И ги гледам те там. Една група, нали, от авиацията с такива дрехи облечени и изведнъж тия полковници вадат, всички с чанти, вадат от чантите музикални инструменти и почнаха да свират. И аз си казвам, о, те служат в авиацията, ама не са леци, те са музиканти. Нали, те са в авиацията, ама са музиканти, не са леци. И това беше едно след друго. И третия сън е, че съм на плаца и командира имали доброволци. И аз излизам. Нали, сънувам, че съм излетел и в нощниците ми сега набери голяма височина. Избирам върва нагоре и в момента чувам. Крепостта наближава. Наближава крепостта, наближава София. И аз я виждам, има един такъв екран и тя се вижда като една точка. Нали, когато точката дойде в центъра, на лоста имаше един бутон. Натиснах бутона, две ракети излезнаха от крилата, гръмнаха пропаста и тя стана на прах. В този момент чувам, снищи се веднага. И над мен прелетеха некъде други такива. И чувам, вражески изтребители. Снищи се долу, кацам долу и докладвам на генерала, вражеската крепост е унищожена. И той ми каза, отлично, и ми слага някакви звезди там, не знам колко века, на пагоните ми слага няколко звезди. Какво означава всичко това? Разказа го, тия сънища ги разказах на генерал Михов. И той ми каза, всичко е така, само че когато трябва да натиснеш бутона на лоста, чуваш в наушниците, пускай, тогава трябва да напуснеш. А всичко другото е така, никога не съм се качал в кабина на самолет. Разбирате ли какво означава това съд? Тия полковници, трябва на нас да се покоряваш. Няма да се покорявам на вас, ще се покорявам на генерала. Нашия генерал се казва Господ Исус Христос. И това е свързано с тая власт. Дава ти се власт. Не знам дали знаете, на Света Богородица има три звезди. Това е върховна власт. Това го знаят сатанистите. А християните не го знаят. А сатанистите знаят, че Света Богородица има върховна власт. И затова този шепа на сатанистите, той също има три звезди.
А другите сатанисти нямат право да си слагат три звезди по тяло. Иначе наказание. И ние видехме с Димчо, един бивш сатанист, покаял се в Русе, съвлече се, има две звезди си тутавирал тук на това. Значи той е голяма степен сатанист, искаше да се покая, обаче пастирът ми за му. Прекъснани с този човек иска да знае, да чуе, да види и да се покая. Той ни прекъсна и ние не можем да се разберем. Не можахме да се разберем. Разбрахте ли защо стават проблеми и катастрофи с хора обладани, които нямат власт, не им е дадена власт. И те отиват да гонят духове. И какво се става? Става това, което стана с синовете на Скева. Нали знаете какво става? Изподрани, изпонаранени, с разпъснати. Исуса, когото Павел проповядва. В Исуса, когото Павел проповядва, ти заповядва да напуснеш този човек. Исуса знае и Павла познава. Ти кой си? И като налете, безнумие върху него, знаете какво се случи. Даде им власт. И сега слушам пастирите. Тая власт е дадена на църквата и всички християни, които са кръстени Святия Дух, имат право да изгонят бесове. Тая власт е дадена на църквата. Нека ме чуе брат Коли от Чехия, защото той дойде на Боли на Ивана и каза да. Чули го? Коли от Чехия. Всички вие. На сестра Русица съпруга. А? На сестра Русица, да. Е, ти нали опита нещо да пробваш, дали става? Добре. Дойде някакъв, как се казва, драко. Дадох му вълното. Всички вие тук може да гоните бесове. И децата ли? Той, и децата. Слиза от дървото. И децата ли ще говорят? Има ли деца, които говорят на езици? Има. Има така. И те ще говорят бесове. И до там, за това сме от брата. Ако имаш власт, бесовете знаят. Бесовете знаят. Отиваме с брат Томи в Шумен. Събраха се там пастирите и казват, брат Петре, ами тук има един Иван Томасян, той е човек обладан, той е като гадаринеца. Бега по лозята там, пада, наранява се, дрехите му прекъсани. И ние се събрахме всички пастири, служихме го с сестрата в средата на църквата и почнахме. В името на Исус ти заповядваме, зъл дух, напусни тялото. И вика тук отговори. Добре, ще ме опусна, но ще плесна във вас. Викаме, вие какво направихте? Не оплашихме се. Но как ще оплашите ме? Той ви излъгал. Но как ще ни излъжаме? Ти знаеш ли какво става с него, как го търкаме там по лозата, Иван? Как го търкаме? Оплашихме се. А това са 50-ти пастири, а един е от Божия църква. А един от тех от Божия църква. Дойде Томасян дома у нас, аз съм умсън, сега ще дойде един, ще ти предложи 50 лева, ще ги сложи на масата, не ги пипай, кажи му да си прибера парите. И той дойде и почна да ръмжи там в хола с жена си, между другото, нали, жена му е братовчетка на Желю-Желя. Дойдеха дома, почна да ръмжи и аз му казал, коленичи тука, и той коленичи, и беса в него. Ти ли ще ме гониш? Ти знаеш ли, че тия дето са в Иван, са от нашите, и тия, които са от тебе, и които са в Иван, са от нашите. Викам, има голема разлика между вашите и нашите. Вашите са Сатана, Антихриста и лъже пророк, а нашите са Отец и той. Моля ти се! Ако ме изгониш, прати ме в пастир Иванов. Викам, нямаш там право да ходиш в пастир Иванов, той е християнин, той си скикот. Беше християнин, беше спечелил небесно цар, но всичко загуби, защото стана предател. Там мога да влезна. И аз се моля за Иван, какъв е греха му, Господи, какво е направил?
била информатор на румънското секуритате. Тия демони могат да влезат в друг информатор, но не могат да влезат в такъв, който не е направил този грех. Или някакъв демон, блуден демон, може да влезе в друг блудник, който не се е покаял, не е изпадал греховете. Разбрахме ли се какво означава това? Преди да си получил власт от Бога, не се опитвай, защото ще пострадаш. Не подценявай те врага. Свидетел съм, брат Христо е свидетел на един брат, имена няма да споменаваме, който стана пастир с него по време на комунизма. Сме разпространявали Библии и сме брали страх. И аз отивам с два сака при баба Мара да взема Библии. И в това време идва милицията. И саковете са в мен, и те са в турбите, в саковете, вътре пълно с Библии. И милиционерите викат, имате посещение? Да, Петър ми е дошъл на гости. Извинайте, имаме работа, нали, ще дойдете друг път, грабвам аз. Това, турбите и бега надолу по стъпите, а те искали нещо и я питат по случай там. Процеса с тия пастирите, нали, Георги Тодоров и другите, където ги осъдиха да няма нищо и те си заминаха хората. С този човек ги разпространявахме тия Библии. И дойде промяната, той стана пастир и почна да проповядва. Сатана е никой, Сатана е червен. Сатана е късеница, Сатана е назад, Сатана гони дяволите от хората. И баща му дойде, не знам брат Христос дали помни, защото те са... Беше ми колега. Моля? Колеги бяхме с него. Колеги сте ви. С баща му. Баща му дойде на Буден народ, дойде и плаче и вика, моля ви се, брат Петър, молете се. Коленичи ли вика там в спалната във ъгъла, ни яде, ни пие, гледаме една точка, ни отговаря, ни ми говори, нещо стана със сина. Не дейте да мисля, че това е играчка. Нали, да се играем на гоне на духове. Може да се играете, като деца на паши и стражари, ама на гоне на духове не се играйте. Не се играйте, защото не е играчка, ние сме длъжни, аз съм задължен. Аз съм задължен да ви предупреда. А вие дали ще ми изслушате, това си е ваш проблем. Но ако Господ ви говори и каже, положи ръка, полагай. Ако ви каже, помажи го без да се притесняваш. Но ако Господ не ти дал тая власт, както на апостолите, внимавай, въздържай се. Защото това е война, разберете ме. Ние отиваме на фронта. Ние отиваме и воюваме не срещу плътски, нали, войници, аз срещу духове на поднебесата. Свети Иоанн Кръщатски, който Господ е вършил много чудеса чрез него, и изцеляване болни, знаете, той не е правил разлика между православни католици, нали, такива протестанти, и изцеляване на един пастир, детето изцеляло там зрението. Господ чрез него. Един татарин, докарали са го, нали, мюсулманите. Той пита жена му, ти вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Молиш ли се на Бога? Моля. Ти се моли по твоему, аз по моему. Но двамата трябва да бъдем съгласни, твой мъж да бъде изцелен. Молят се и човека става от кръстта, оздравява. Той, свети Иоанн Кръщатски, казва, от опит познах с какъв страшен, вероломен, коварен враг влизам в духовна брама. Духовна брама. Коварен, жесток, вероломен. А ние си играем с огъра и викам, дяволе, айде, заминавай. Дяволе, аз те стъпкам. Аз те стъпкам. Как ще го стъпваш? Как ще го стъпчеш? Съжалявам. Нали, дай Боже да е в небето. Едно момиче от
ново поколение. Сега те си отидаха, а тук си. Мария е ходила в ново поколение. Пита я дали е гонила дявол. Едно момиче от ново поколение. Излиза от освобождение ли се казва там? Да, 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 да. Излиза и почва. Дявол е, ти си никой. Дявол е, ти си никой. И изведнъж чува глас. Никой ли съм? Сега ще видиш кой си. И като върви там по-рано, автогарата беше срещу гарата, да, нали, там на поляна, и тя минава там, ще взима рейса за някое село беше тук за София, Мрамор. И там пред рейса, в една локва, я хваща явно някакъв дух, удря там в локвата и я търкаля из локва. И цялата става само горено масло. Сега ще кажа дали съм никой. И продължава да й говори. И казва, сега ще накарам два мъже да те изнасилят. Ако искаш да бъдеш освободена, от днес започваш да ми служиш. И ще проповядваш. Ще ходиш между хората и ще говориш, че не Христос е спасител, а Сатана е спасител на човешката душа. И тя пристига дома. Ние сме се събрали около 20 души. Понеделник се събирахме дома у нас, 20-30 души. И тя влезна и каза, не Христос, а Сатана е спасител на човешката душа. И ние си смахме всички. Ха-ха-ха! Абе, какво става с тебе, момиче? Тя удари по масата, удари там. Чувате ли кой говоря, бе? Сатана е спасител. Абе, ти не си добре, какво Сатана е спасител? Добре, 50% Исус е спасител, 50% Сатана. Няма 50%. Добре, не 80%. Няма 80%, няма 99% и 99%. 100% Исус е спасител. Тя стана и на вратата, тръгва си и ме пита мене, да идвам ли тук? Викам, повече тук няма да идваш, ако ми проповяда, че Сатана е спасител. И повече не я видях. След няколко месеца сестра й дойде дома и казва, сестра ми се хвърли от 8-ми етаж и съм убит. Това е резултата на не винаги Сатана ще го направи. Но ето, това момиче си замина. Хубаво, момиче на 22-3 години. Това ли му е работа? Даде ли Исус власт? Не е дал. Не е дал власт. Не може, разберете ли. Тук пише. И даде им власт. И им каза, Петре, Якове, Иоанне, давам ви власт на цялата сила на врага. На цялата сила на врага давам ви власт. И сега слушам пастирите, нали, и другите, и конгресански излизат там. Бог е дал власт на цялата сила на врага. Ние имаме власт, църквата трябва да управлява света. Ние не си знаеме правата. Ние. Не ние, бе, хора. Той, бе, Исус, ние, казва апостол Павел, не мислете за себе си по-високо, отколкото сте. Защото си въобразявате, че сте, а се смирявайте пред Него, за да може да ви употреби. Защо Той употребява кои? Смирените. Смирените. Така разбрахме ли се за властта? Искайте Бог да ви даде власт и да ви каже, Той да ви употребява, но не тичайте. Един ден аз съм го казал, пак го повтарам. Поне става дума за властта. Сънувам сън. Събота срещу неделя. Иди в село Гермо. И помажи умиращата болна от рак, за да изцеля. И аз идвам от... Да, свободно има.
Отивам. Ирвам си от село на централна гара и стигам с така е било превоза и бил тогава такъв. Не е имало тия рейса с 213 и други, не знам кои. Това беше преди 45 години. И отивам на Халите и тръгвам да взема трамвай. Аз тогава сигурно съм живял долу в подвед. И вървам по тротоара и две жени се смеят. Две сестри от 50-та на църква. Викам, какво се смеете? Нещо, какво ми се смеете? Нещо на мен ми се смеете? Не бе, питам сестра Валя, къде мога да го намеря това Петър Валя? И тя ми каза, ето го идва на среща срещу тебе. Виждате как ги нарежда Господ нещата. А на мен ми каза, иди да я помагаш. Какво има? Пръточетката на мъжа ми помира, болна от рак. Може да отидеме до Герма да се помолим. Отиваме, ама аз знам къде отивам. Отиваме там, тя лежи, умира кожа и кости, дайте малко масло, помолихме се, освети това масло Господи, души святи, освети това масло, помазваме в името на Отца, Син и Святия Дух, първият човек, който съм помазал. Помазаха и тя трябва да стана. Майка вика, как ще станеш, ти не мога да станеш. Бутна майка си, майки се упокори, така вика, но тя не може. Стана, отида до туалета, но на други ден е здрава. След 10 дена събра целия род в те. И нейните роднини, повечето так са служители в ОБО, тия от там от Герман. Как отсете, ти в силното си желание да оздравееш, си изпаднала в екстаз и си оздравяла. И аз се питам, сице, кой ти цели? И тя наведе глава и черви се, помна, че пръжи чуптета, нали, беше направена банкета. Ето това е курбан, понеже в Новия Завет няма курбани. Има! Нека ме чува всички пастири и протестанти. Има! Курбан обречено на Бога, а тя обещава, че ако Бог е и цари, тя ще свидетелства на роднините. Ето го курбан. Поканила ги на гости. И аз се питам, кой ти цари? Аз знам, че Бог ми цари. Друг не можеш, а аз умирах. Бог ми цари. След два дена ме викат в Държавна сигурност. Ела в Първо районно. Отивам в Първо районно. От братата майор Никол. Абе ти да не си владика, бе. Абе къв си ти, бе. Абе на тебе кой ти даде право да ми росваш, бе? Кой ти даде това право? Бог ми даде. Няма Бог. Няма ли? Кой ти е дал право да помазваш тази жена в Герман? Какво става, бе, брати и сестри? Доноси, предателства. Веднага Държавна сигурност знае, че съм помазал там една жена. Но всичко знаят. Немаш право да помазваш. Да помазват имат само владиците, свещениците и пастири. Тихъв си. Понеже са агенти на Държавна сигурност, за това имат право. Да, за това имат право. Не всички, да, но някой. Но някой. Но това право гръмна по църквите. И на Бачо Керо, нали, покойният там пастир, каза, брати и сестри, моля ви се, нямате право да полагате ръце на болни и да помазвате в името на Исус. Нямате право. Църквата трябва да избере. Нали, говоря ви това, което с мои думи може да сбъркам една дума. Църквата трябва да избере човек с подходящ характер, да бъде непорочен и духовния съвет да положи ръце на него и Бог
да го употребява, да полага ръце и да помазва. От тогава минаха 50 години, още чакаме църквата да избере човек с подходящ характер и да положат ръце. Добре, че Господ си го употребява и ние, Меламов и други некои, без да нито са му полагали ръце, нито и така нататък. И това гръмнаха по църквите, Петър Лев, нема да го слушате, нема да му разрешавате да се моли за вас, нема да му решавате да ви помазва. И ме среща Кирил Йотов на при църквата Света Неделя, на площад Света Неделя. Брат Петър, имам нещо да те попитам, защото в Конгрешанската църква също е коментирал въпроса и пастирите са казали на народа да не се съгласявам аз да ги помазвам. Вижте какво става. Разбирате ли какво става? И ние мислиме, че това е духовна война и това е не е играчка тая война. И той ме пита, брат Петър, на колко години си? Викам, преди една година навърших 50. Искам да ти кажа нещо. В първата църква, християнин, който директно е бил ръководен от Святия Дух, църквата го обявявала за презвитър. Презвитър значи старейшин. Днес слагат 20 годишни презвитери, което какъв презвитър е? А презвитър значи старейшина. А какъв старейшина е на 20 години? Одобрен и от комитета и те стават старейшина. Затова помазвай и никого не слушай. Никого не слушай. Аз ти казвам. Пастир Кирил Йот. А другите също са били против. Разбирате ли какво става в духовния свят? Изцерен човек от рак и той е дявол на рака първо чрез доносниците от една държавна сигурност. И почва да ги употребява противника. И те казват на пастирите, Петър Велев, да не го приемате, да не полага ръце и така нататък. И тия, които не се радвам, но си преминаха. Тия, които казваха, нямаш право. Нямаш право. А Господ ти каза, помазвай. Затова ви казвам, ако Святия Дух ви каже, иди помажи, еди кой си, помажи го, без да се съобразят с хората. Хората няма да те одобрят. Те одобриха ли Исус? Не. Този. Какъв беше Исус? Непорочен. Аз те порочен ли съм? Порочен съм, имам грехове, имам трески за делят. Нали? Има неща, които трябва да се очистват. Е, немам, както казва професор Денев, вика, не може да те приемем в духовна академия. Защо бе, професор? Защото нямаш, вика, видими пороци. Е, пи видими пороци. Вика, трябва да се напиваш. Трябва, вика, да пушиш цигари. Трябва да ходиш по жени. Трябва това, нещо да се занимаваш. Да лавери. Тогава, вика, те приема. Това са думи на професор Денев. За да има компромат някакъв. За да може да те използват и да те притиснат. За държавно. Ако те завербуват и кава правителна. Иначе те излагат и кажа, ето те къв си, какъв се мислиш. Освен това, и той това нещо, аз го казах при секретара на патриарха, нещо имах там работа, ходих, извикаха ме, ходих, и аз го казах това, и те се смеят там, хората се смеят, ами какво да прави, вика, това е положение. И от резултатите на изпитите, за да се влезе в Духовната академия, ако има 100 издържали, приемат се от 50 надолу. Отличниците не. Разбирате ли какво става? Затова, ако Господ ти казва, моли си за този човек, Бог поема отговорността. Но Господът ти казва, на сън, във видение, да усетиш, че Той ти говори. А не, аз сега ще направя един план, ще направим еди какво си, ще верижен пост, ще направим тази схема и човек ще оздравее. Не се получава. От опит ви го казвам. От опит ви го казвам. Господ каже ли нещо? Моя първа братовчетка, която ме обичаше като брат, защото нашите майки са сестри,
майка и моята майка беха сестри. Разболя се от рак на бедрото. И Святия Дух ми казва, иди кажи на Ана, че докато не изсвърли портретите на Ленин от мазето, няма да бъде изцелен. И аз отива им казвам, така и така Господ ми говори на сън и каза, изсвърли портретите от мазето да ти изцели. Тия портрети си е на зет ми. Зет ми е доцент в ВМИ и Ленин. Той е събрал там портрети и ги скрил мазето. Кажи ма на зет ти да си ги вземе и да си ги сложи в апартамента. Како, како, Ано, како, Анке, нема да те изцели Господ, ако не изсвърлиш портрети. Не! Няма да ги. Ние сега, тя ходеше в ново поколение. От ново поколение, сестрите сме направили план, схема. Верижен пост, една в понеделник, вторник, среда, четвъртък и ще видиш Пешко, ми викаше на мен. Пешко, ще видиш, че Господ ще ме изцери. И след една-две седмици сестра ми трябва да ходим на погребение на Анчето на Леневдокия. Не я изцели. Господ каже ли нещо да направиш? Не го ли направиш? Той не се съобразява с това. Ама ние ще направим план. Така ще се моли мина. Имаше един, че знае един случай за един... Една болна жена тук в младост, не ми доплиска беше. И от Бачо Киро са му казали, ние ще направим план, сега ще се молим. Ама няма да станем хора. Молиха се, нищо не стана. Няма да стане. Ако изпълниш това, което Господ ти каже, ще стане. Ще стане. Молиме се за болна от рак от правец. И Господ каза, жената изневерила на мъжа си. Ако не се покая или признае греха си, ще умре. Не. Идват синовете, и двама синове. Дома и казва, брат Петре, ние сме бизнесмени. Ние имаме много пари. Ако Бог изцели майка ни, ние ще дадем много пари за Божието дело. И към момчета, Бог не е търговец. Бъркали сте адреса. Вие не можете да поставите условия на Бог. Условията ги поставя Бог. И те са много лесни за изпълнение. Ама много лесни. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, какво ще стане? Ще бъде осъден. Който вярва в Сина, спасен ще бъде. А който не вярва, вече е осъден. Вече е осъден. И ако майка ви не повярва на това, което ми е казано там, да изпада греха си, да, няма да може да стане. Каквито и пари да ми давате за Божието дело, Божието дело няма нужда от вашите пари. Бог си има средство да снабява Божието дело. След нея, след този случай, тази жена от парата си премина. Няма да стане. Ме викат в Света Екатерина ли беше там, една клиника. Кардиологичната болност. На доктор Чирков. Чирков. На доктор Чирков в болницата един рак се е разболел, един доктор се е разболел от рак на белия дроб. И аз отивам, водят ме там, отивам в коридора баща му, офицер. И вика, брат Петре, ако Бог изцели сина ми, аз съм офицер, ще повярвам Бога, не ме интересува дори да ме уволнат. Викам, не може да поставиш, то е на Бога. Ама не бе, как? Аз казвам, ако го изцели. Ама не може, ако бе човече. Абе, Бог е творец на Вселената и ти ще му поставиш условия. Той постави условия. Ако повярваш и се покаеш, спасен ще бъдеш. Ако синът ти повярва и сирома си замина, отиде си. Не може да поставяме ние. Господи, ако... Господи, ако... Кой си ти? Господи, ако... А неговите условия са дошли. Исус е дошъл, Бог е пратил сина си тук, да ни каже какви са условията му, за да бъдем здрави и спасени. И той ни ги е казал и ние сега ще поставим условия на Бога. Ама не може ли така? Не може. Ама не може ли? Не може иначе. Само може чрез изпълнение на Божието Слово. Няма друг начин. Това е положение. Разбрахте ли ме какво говориме? Защото някой път говориме и на другия ден си говориме пак същите работи, не разсъждаваме
И кам, чакаве, Бог е дал, ама брат Петре, чакаве, Бог е дал власт на църквата. Добре, що ме дал? Употребете властта на църквата. Така, наистина е дал власт. Ама той е дал на едни едно, на други друго, на трети трето, на четвърти четвърто, на некои. На некои, като на апостолите, е дал не само една дарба, а както се казва букет от дарба. Защото те трябва да познават, разпознават духовете. Тая дарба за разпознаване на духовете, те трябва да има, за да знаят какво да правят, апостол. Нали? Дали ми апостол Павел казва, говоря повече от всички, на разни езици. Но предпочитам от църта да кажа две думи на разбран език, а не хиляда на неразбран, което нищо няма да разберат. Две думи на разбран език. И така нататък. Така, вървиме по-натам. Сега тук има една грешка, която масово се... дори не искам да ги говоря, но на, в конкорданса чета, че имало двама такива иродовци по времето на Исус. Един Ирод Велики и брат му Ирод, някой там друг. Изобщо Ирод Велики няма брат. И затова няколко думи за тия иродовци. Вие колко иродовци мислите, че пише в Евангелието? Колко са? Един. Само един. Друг. Има ли? Двама. Чува съм, че... Трима. Трима. А знаете каква е истината? Петима. И затова трябва да ги знаем, само за информация. Не е толкова важно. Знаете ли кой е този Ирод, за когото тук четем? Исуса аз обезглави, това Йоан аз обезглави. Кой е този Ирод? Трябва да сме наясно, защото се объркваме. Сега, Ирод Велики се въцарява в 40-та година преди Христа. Той издава заповедта да бъдат избити младенците в Витлеем и околността от мъжки пол до 2 годишна възраст. От 2 години надолу всички деца са били избити. Той и Ирод. Свети Йосиф получава насане заповед от ангел Господен да вземе детето и майка му и да бягат в Египет. И те отиват в Египет. Чета в една книга. В Египет Йосиф, Дева Мария и Исус са стояли 3 месеца и половина са се върнали. И аз си мисля. Те не са ходили с джипове до Египет, а само пъти им е толкова. 3 месеца и половина. Но тук се оказва, че след 3 години и половина Ирод умира. И тогава ангелите, ангела казва на Йосиф, върни се, защото ония, които търсеха душата на детето, умряха. Кои са тия? Ирод Велик. Ирод Велик. Умрял. Сега за него, четах в една еврейска история, се говори, че е бил изключително жесток човек. Значи, той е преследвал тая фамилия, която по закони трябвало, тя е свещеническа фамилия, от която трябва да поставят царе в Израел. Казва се Хасмоней. Той ги е преследвал и ги избивал. И затова той може да си е помислил, че това дете от Хасмонейта и трябва да го унищожи, защото ли, какво стане с престол. Разболява се веднага с том, като избива децата, се разболява от много коварна болест. Лежи на легло и заповяда на своите подчинени да арестуват всички така, как се казва, времето се употребява тая дума, не аристократи, ами... Благородни. Да, благородници в Израел, които народа ги обича. Да ги затворят
И когато той умре, да ги ликвидира. За да може цял Израел да плаче за обичните си, нали, такива сънародници, и римляните, и другите чужденците да мислят, че народа плаче за Ирод. Ама какво си чудите, в Северна Корея всички жени бяха длъжни 4 часа да плачат за техния президент, когато си отиде. Такива духове ги водят. И Ирод велики умира. Обаче неговите подчинени се събрали. Казали, какво да правим сега? И някой станали казал. А чакаме, как ще изпълняваме заповед на мъртъв цар? Той умрел, как ще му изпълняваме заповед? И пускат арестованите и тогава цел Израел ликува. Първо за освободени и второ за смъртта на Ирод. Защото пише, че когато такъв диктатор умре, народа се отдъхва и слави Бог. И така Ирод умира. На негово место идва Архелай, който е син на Ирод Велики от друга негова жена, Малтака се казва, и царува около 10 години. Свален е по искане на юдейската и самарианската аристокрация. Нали търсих в ная дума да е. Заради жестокостта му и подтисничеството, от което има опасност от всенароден бунт. Представители на аристокрацията отдават в Рим и казва, Филадея, ще стане страшен бунт, народа е настръхнал, махвайте го това цар и слагайте друг. И те го махат, той е негов цар, и слагат Ирод Антипа, който също е по-малък син на Ирод Велики от същата жена Малтака. Той има и други синове. Между другото, Ирод Велики е убил тримата си синове, които са от първата му жена. Заради да не му вземат властта. Представете си каква жестокост е било всичко това. Страх от конкуренция. Римляните го свалят и на негово место поставят Ирод Антипа, който също е син на Ирод Велики, но е по-малък син. Той е наречен четверовластник, защото е владел, римляните са го поставили допълнително, да владее Самария, Сирия, Галилея и Перея. И Перея. Перея е днешна Йордания, а ти оттатък Йордан. Този Ирод Антипа убива Йоан Кръстител заради женитбата на Иродиада, жената на доведеният си брат Ирод. Ирод Филип, това е третия Ирод. Исус го нарича лисица в 13 глава. И тук ние прочетахме, че той се чуди какъв е тоя. Иска да се срещне, желая да се срещне с Исус. И ние четеме тук, че той ето, и търси си случай да го види. И му се отдаде този случай да го види, когато Ирод изпрати Исус при, т.е. Пилат изпрати Исус при Ирод, за да го съди той. И той му задаваше въпроси, но Исус мълчеше и не отговори нито една дума. Знаете ли защо? Защото Исус не говори с мъртвеци. Ирод вече е духовен мъртвец, той е бил Йоан Кръстител. И с такива човек той не говори. Не говори. Отдаде му се служи. И тогава той го подиграва, облича го като цар, подиграват го войниците, после му обличат неговите дрехи и го връщат на Пилат. Отдаде му се случай. Очакваше Исус да извърши някакво чудо, за да види. Този Ирод Антипа, когато Исус нарече лисица, е свален няколко години след смъртта на Исус. И на негово место е поставен вече Ирод Агрипа, който е внук на Ирод Велики. Император Клавди, първо император Калигула, разширява царството му до пределите на дядо му, т.е. на пределите на Ирод Велики.
Юдеите го одобряват, защото е родственик на хасмодеите, на тия, които от дядо му е избил. Той е баща на Вереника, Верникия и Друзила, които присъстват на съда на апостол Павел пред друг Ирод Агрипа, който е внук, т.е. той е син на Ирод Агрипа I и той е мой син. Той е първи Агрипа, убива апостол Яков, брат на Йоан. Това е 12 глава, 2 стих. И там ясно е записано. Стори това зло, че уби Яков, брат на Йоан. И аз съм слушал проповеди. Ирод уби брата на, брата на Господ Исус Христос. Абе там пише брата на Йоан, бе. Не, Ирод уби брата Господен. Ирод уби брата, абе пише тук, да го видиме, искате ли да го отвориме, да го прочетем. Уби брата на Йоан. Кой е брата на Йоан? Яков. Заведевите си го върваме. Енергия си. И в 12-та година, в 12-та същата глава, нали, пише какво е станало с него. Но преди това, след като убива Йоан Кръстител, това се видело годно на юдеите, и той затваря апостол Петър в тъмница, който по чуден начин е освободен от ангел Господен. Знаем го това, може да го прочетеме в Евангелията. И по-надолу, нали, след като убива апостол Яков, е поразен от ангел Господен, така че тялото му се червясва и го ядат черви. Така умира Ирод Агрипа. И сега някои се чудат и казват, е, даде, това е в Деяния на апостолите, в 25 глава, 26, пак четеме, че там Ирод Агрипа е присъствал на защитната реч на апостол Павел. Това е друг Ирод Агрипа, който е син на Ирод Агрипа I и носи също неговото име. Той получава титлата си цар от Клавдий в 48 година, опитва се да предотврати юдейската война, но не успява и остава лоялен на Рим и бяга в Рим. В 66 година, знаете, започва юдейската война, когато в 70-та вече привършва с разрушаването на храма, Йерусалимския храм, и от тогава юдеите са пръснати по целия свят. Така че има петима иродовци и това за информация да знаете, защото в Библията не пише Ирод Агрипа, Ирод това, а пише Ирод, направи това, Ирод изби мълниците. Ето и тук пише Ирод се чудеше. Ма това не е Ирод Велики, нали? Това е Ирод Антипа. Така се е казал. Между Ирод Велики и между Ирод Антипа, кой друг Ирод не можах да разбера? Кой? Ирод Антипа и Ирод Агрипа. Ирод Антипа е този, за който ние сега четем, който убива Йоан Кръстител. Ирод, Ирод Антипа. Ирод втори. На... Той е втори ли? Моля? Той е втори ли? Той е втори. Той е втори Антипа, а третия е Ирод Агрипа, който също е... Едно, две. Първи и втори. Така, Ирод Антипа, Исус го нарича лисица, където той го съди. Ирод Антипа, Ирод Агрипа, вече пък
убива Яков, убива Яков, арестува апостол Петър, защото това е вече след известно време. Това е към, ето той е бил назначен там. Момент, чакай да видим Антипа, кое е. Антипа, не само съм забелезал стиховете, Лука 9, Лука 13, Лука 23. Така. Така, първия е Ирод Велики, Ирод Антипа и Ирод Пилип, който е... Трети. Ирод? Той е брат. Ирод Пилип. Марка 6:14. Ирод Пилип, Ирод Агрипа първи, Ирод Агрипа сина на Ирод Агрипа, също Агрипа втори. Така че стават пет иродовци, да знаеме, горе-долу да има информация, защото в Библията се говори само Ирод уби това, Ирод направи това, Ирод и ние. Да имаме информация. Като Мария. Така. Продължаваме тук и така. Йоанна аз обезглавих, ето тук пише, кой е той. Какво става с Ирод, когато научава за тия чудеса? Ами почва да го върти съвестта. Какво направи? Уби синовете си, уби Йоан Кръстител. И търси случай да види Исус. Апостолите, пък като се завърнаха, разказаха на Исус какво са извършили и той, като ги взе, отдалечи се в уединено място насаме до един град, наречен Битсаида. Битсаида е близо до Капернаум на Галилейското езеро. А на Ала народът, като узна, тръгна, подире му и той, като ги прие, приказваше с тях за Царството Божие и изцеляваше ония, които имаха нужда от изцеление. И изцеляваше. И тук ще прочетете, нашите коментатори казват, нали, има един много известен коментатор, който е на голяма почет в Парисатния съюз, Уилям Макдоналд, и той казва, докато не беше написана Библията и я нямаше в писменни, Бог беше дал власт на тия на учениците си да изцеляват болни, за да се потвърждава. Но след написването на Библията, той каза, според мен това вече не е необходимо. Според него вече не е необходимо. А ако детето му е болно, ще го питам дали е необходимо. И това го четат пересятните проповедници и казват. Нали? Бехме с другия Жоро, брат Жоро, в Етрополе и там пастир. Важно е спасението. Изцелението не е важно. Заповядай, брат Петър, аз се казах на море. Ако детето ти е болно и лекарите казват, ние сме до тук, важно ли? Изцелението не е. Господи, моля ти се да не се разболее детето. Значи, когато е наше детето и е наш близък, тогава знаеме каква е Божията воля. А когато е чуждия човек, тогава не е Божията воля. Но това не е единственият случай. Не е единственият. В доктор Лонг, нали, нямам нищо против братята и сестрите, но събрали се там да се молят за изцелението на Светлана. И бабата ми казва, молят се, викат, Господи, прибери се, Господи, прибери се. И аз вика, само викам, Господи, да бъде волята ти, Господи, да бъде волята. Молят се там също за тази Павлина. Господи, прибери се. Господи, прибери се, Павлина. Нали, аз тогава имах сън и дека ден на Павлина, повече да не стъпи там при тия. Не мога да отида. Одея говорихме за неизпълнение. Щом не можеш, веднага щом каза, не мога, почава да пищи. Почна да пищи, дойде бърза помощ, асансьора спре, не могат да я вземат. Прикачиха 14-етажен блок отгоре, в другия вход, свалиха я, качиха я. На бърза помощ сестра и дойде при мен и каза, бе трябвало да каже нещо да обещая. Еми, много лесно беше обещанието, но тя отказа да го обещая.
Колко е лесно. Обещай пред Бога, че няма да отидеш пред тия сестри. А тия сестри, след това, Господи, защо да не отида пред тия сестри? Сънувам, че я заградили в кръг и повтарят, Господи, прибери се, Господи, прибери се. И аз ги разбутах така и гледам Павлина на средата и двама дявола я бият с камшите. Господи, прибери се. И скоро ви казах от амвона, предупреди хората. Никога не се молете с такива молитви. Господи, прибери се го, Господи, прибери се. Защото това аз го казвам от себе. Защото това означава, Господи, убия, Господи, убий го. Това значи. Това значи, християни, много сме по-милостиви от Бога. Той не знае кога да я прибере, той не знае кога да го прибере. Никога не се молете с подобни молитви. Прибери се, защото се мъчи. Господ знае какво прави. Така, поздрав за брат Петър Велев от Тони Колев, музикант, преподавател по музика в училище и ръководител на хвалението в Първа евангелска и 50-та църква. Не в Първа евангелска конгрешалата, а на Бачуке. Да се молиме за брат Тони, Бог да премахне смущенията в гласните му струни, Бог да му помага като класен ръководител да наставлява учениците в правия път, да няма проблеми с непослушни. Е, не може да нямаш това. Ще има проблеми с непослушни. Да няма проблеми с непослушни ученици. Не може, трябва тия непослушни трябва да ги обича, да им спечели доверието, да им повлияе. Тия точно непослушните може да станат по-послушни от други. Нали? Но ще се молим. Ще се молим, дали му Бог да го благослови. И другия, знаете, Димитър Ярчев, молитва за работа, за... Вероучение. Задължително. И да се молим за задължително вероучение. Няма народа, върви към анархия. Не знам дали чухте, има големи проблеми с ромите. Миналия път ви казах, че сънувах сън, че ще има война между роми и българи. И много хора ще пострадат, защото те са... Знаете какво? Ваща ни пускани, те са с привилегии. Качват се в рейса, в трамвайте, без билети, хващат ги контролата и не ги закачват. Хващат българи, дай 10 лева глоба, 20 лева глоба. Разбирате ли какво става? И настърхват българи срещу роми. Сега им развалят там, нали, жилищата, където се построили на земя, която е чужда. Която е на хора, които си искат земята. И нали, трябва да им я върнат. Те сам си направят. И сега казват, ние пак ще ги построим. И пак ще ми ги разтурят. Разбирате ли какво става? И организации негодуват. Една от тези организации е гражданско общество. И нас ни извикаха няколко там проповедници да народа там в съдебната палата да правим гражданско общество. И какво ще правим това гражданско общество? Еми ще протестираме? О, ние не протестираме. Ние християните, какво да протестираме? За какво да протестираме? Какво, къде ще отиде? В света. И какво протестира гражданското? Има геноцид срещу роми. Има такъв съд срещу геноцида. И мен ме викаха там съдокат. Той съд е докат. И съдите са един мюсулманин, един от ромите, един българин. И ме съдат. И казват, ти си изгонил ромите от църквата Боли на Ливан. Към добре. Да стане един и да каже,
че съм го изгонил. Един от тия да стане да каже. И те всички, всичките ни изгонят. Абе един да стане и да каже, мен ме изгони. Аз отивам един ден там на църква и те отвънка. Гърмата, пастир, само за българи ли е тая църква? Кой ти каза, че е само за българи? Вратата отворена, за китайци, за българи, кой дойде, добре дошъл. Кой дойде, добре дошъл, нема българи, нема роми. И докарали там един полицай да се разправя с нас. И Ваня отива и го пипа тук по работа, така му. Чакай да ти кажа нещо той. Еме пипай, аз съм власт. А ти си власт, ама не знаеш истината, бе, момче. Ти си власт, но ти трябва да знаеш какво е. Никой не ги е гонил от тук. Те си дигнаха, те искат да се проповяда на цигански, да се пее на цигански, е няма да стане. Има си цигански църкви, нали, имат няколко цигани там в махлата. Три мисля, че. И пейте си там цигански, правете какво искат. Но няма да стане, вие да командвате. И с Благо, нали, беше проповядвал момчето добре, обаче късица на Бога, едно дете вика от нашите, стъпило отгоре на Библията и Господ го изцелил. И аз му казвам, добре, дай да занесеме Библии там в Пирогов и по болниците и болните да стъпат на Библията и да ги изписват. Е, какво искаш да кажа? Ма как ще стъпвате на Библията? Ами това е свята книга, бе, човече. Хората, като вземат православната църква да я четат, прекръсти се със страх, целува я. И тогава ходихме на Рилския манастир на Изкузия, сестра Райни и брат Петко. Но брат Петре, ама ти ще целуваш ли Библията? Защото там владиката ли минава, Библията е поставена и той я целуна и след това хората минават и целуват Библията. Но защо да не я целуна, бе? Това е Библията, бе. Това е Божието Слово. Това е Божието Слово. Исус какво казва на Рубе? Който се засрами от името ми и още нещо казва, което ние само мислим за името. Който се засрами от думите ми и Син Человечески засрами в съдния ден от него. Който се засрами от Библията. Който се засрами от името ми и от думите ми. И от думите. И Син Человечески се засрами от него. И какво? Целуват Библията. Святата книга. И какво? А това не е ли идоло поклонство? Какво е идоло поклонство, бе? Да, ако целувам Карл Маркс или история на КПСС, да, тогава е идоло поклонство. Капитала, ако целуваш. Капитала на Маркс. Капитала на Маркс, ако целувам. Да, съгласен. Манифест. Сега искам нещо друго да ви кажа. Намерих, понеже се рова там за братята на Исус, и много хора, има един толкова дебел речник, библейски речник, двама професори, Шиваров, още един професор, Вениамин Пеев, още там двама, не доценти, а как се казва, нещо друго беше, кандидати на богословските науки, двама Константин Златев и още един Шиваров. Редактори и вътре на няколко места се доказва, че Яков, Йосиф и Симон е родила майката на Исус. И направо лъжа. А на кръста, на Голгота бяха майка му и сестрата на майка му, Мария, Мария, майка на Яков и Йосиф, която е Мария Клеопова. Не може. Но Мария Клеопова е отделна. Има Мария Магдалена, Мария Клеопова, майката на Яков и Йосиф, наречена другата Мария, и Мария, майката на Исус. Тия три Марии са там на
И сега тия професори не знаете, че са четири Марии там на... И го усъкват и няма как да го... И обаче цитират всички други места, където се казва брата Господен. Пет места има и само на едно место в... В Лука. В Лука, нали? Брата Господен. И цитират, че апостол Яков е, той е бил брат на Исус Христос, който 15-та глава се говори за него, че той е епископ на Йерусалимската църква. Неща, които не са верни. Но не цитират, не цитират другите места, където казват. Тоя не е ли на дърводелеца син? Майка му не се ли казва Мария? И всичките му сестри не са ли между нас? Тия стихове ги нема. Защо? Защото трябва да отговорят. На дърводелеца ли е син? Всичките му сестри, къде са имената? Кои са всичките му сестри? Еми Мария Клеопова, другите, тя му е търва. Тя, не му е, тя е търва на майка му. Е търва ли се казва на двама? Да, брат. Да. А тя е, Клеопа е брат на Йосиф. Тя не моя сестра, две сестри. И, нали, там в Конгрешанската с някои пастирите, но пише го брат Петър, и аз ги питам. Абе, вие имате ли кълве, може ли две сестри живи да се казват Мария едно и Мария две? От едни баща и майка, двете Марии да бъдат. Ама не може две Марии, бе. Да, то е идиот. Мария едно и Мария две. Не може. Защо? Защото трябва да признаят, че тази, която ги е родила, Яков, Йосиф, Симеон и Юда, е другата Мария. А това се прави според мен целенасочено. Тия двама професори, доценти и други не може да не знаят, че това е така. Това се прави, и когато ние говорим с тия пастири в Русе, и тук е ни пастири в Конгрешанската църква, те казват, ние сме изследвали писанието, ние сме проверили и знаеме, че това ги е родила майката на Исус. Откъде се изследвали? От библейски речни. И там така пише. Изследвали се. Но попадат под анатема. А други казват, брат Петър, това не е толкова важно. Това не е толкова важно, бе. Кой ги е родил, няма значение. Много е важно. Много е важно, защото проповядвате друго учение. Мария, майката ни се е присно дева. Родила го е, друг мъж не знае и не познава. Изобщо не друг, а никакъв мъж не познава. Това е майката на Бог. Нейната утроба е резал сина на Бог. Обаче те искат да бъдат, тя да бъде като те, защото аз съм чувал 50-та църква. Абе, кова е Мария? Тя вика една, тя е като нас бе, тя е една от нас. И тия думи беше и казал Дерек Принц, че тая едно еврейско момиче, както всички други жени, и след това публично се отказва от думите си, Дерек Принц и казал, съжалявам, не е така, аз съм се заблудил. Може ли аз да се заблудя? Може. Може ли, ние сме човеци. Може ли Дерек Принц да, ма може, разбира. Може. Може ли Бениамин Пердас? Ами може. Нали, той е голем богослов. Обаче защитава тая лъжа. Разберете го. Не се връзвайте на тая лъжа и внимавайте, защото под, заради нея хората няма да получат. Ние знаем с една на първия ред, една жена да се молиме за рак, болна от рак. И към третия ред там стана една жена. Не я познава. Аз идвам за първ път тук на вашето събрание. И в момента ми се казва, тази жена проповядва, че Яков, Йосиф и Симеон са братя на Исус и ги родила майката на Исус. И така, вярно е. Молихме се, няма и царе. Срещнахме при едно момче, ходихме да се молиме в Орландо си, с Димчо, което е напсувало Бога и обладано от бесове. Отидахме там при това момче и тази жена е там. И ние се молихме за това момче и Господ го освободи. Развърза го, той се усмихна, започна да стана си нормален човек. И тя пита, брат Петре, ще се молите ли за мен?
Още ли проповядва, че Исус има четирима братя и много сестри? Да, проповядва. Няма смисъл се. Няма да оздравееш. Не знам какво стана с него. И казват, ама то не е означение. Всичко е означение. Тя служи на... Всичко. Не може да променяме нищо от това Божие Слово. Божието Слово, как си мислите? Така ще бъде. Добре. До тук, ако имате въпроси, по тия по прочетеното, кажи, брат. Тук да видя, няма такова планет, Богородица ли е? Не ти кажи. Тя трябва да е. Става въпрос, искам да попитам, трите върховна власт, две на рамената и на тялото. И на тялото. А на социалистите казват, че черви звезди, петолъчки. Ти само казвам, аз за това питам. Петолъчки и същото... Петолъчки, да. Черви. Да. А тия звезди са други. Тия звезди са звезда. Ама тия звезди не са петолъчки на мен. Да. Те са звезди с много такива. Да. За петолъчки на рамените. Дева Мария. Е, това пита човека, нищо. Добре, други въпроси. Кажи, брат Юли. Аз имам въпрос. Брат Петър ти каза, че Исус Христос не е искал да говори с Ирод. Какво е? Че Исус Христос не е искал да говори с Ирод, който е умъртвил Йоан Кръстител. Не дай да сочиш. Да, това е съжалено. По тази логика, ако някой човек отнеме живота на друг човек, Господ може да му прости, обаче пак няма да иска да говори с него. Ако не се покая, няма да стане. Да, той няма и да му прости тогава. А Ирод покая ли се? Ирод не, обаче ако някой убиец се покае, има ли шанс Господ да говори с него? Има шанс, разбира се. Какъвто е грех да е извършил. Ако човека се покая, има шанс. Той се променя. Но църквата, православната църква, налага епитимия на убиец 15 години. 15 години да ходи на църква и да не, му, да не получава... на причастие. 15 години. Така че той е на изпит. Сега обаче такива убийци, тук въобще нещо време може да било 1000 души и пак си му дават причастие. И ние сме свидетели на такъв човек, който заде и плака, полицай, дойде в нашето събрание, поча да плаче, кажи ми човек, какво има, бе, какво е станало. Бе. Ами вика, аз съм убиец. Аз не мога цели нощи хода по улиците на София, не мога да се намеря мир. Какво направи? Как го уби? Ами вика на Христо Ботев, двама души, един мъж бие една жена. И аз отидах по нея и повикам, спри, престани да биеш тази жена. И той като се завърта и като ми удари един песник, вика и аз падна. Извадих пистолета и го застрелях. И се оказа, че този човек бие жена си. И веднага ме разжалваха, пратиха ме в затвора, но нямам мир. Искаш ли да намериш мир? Идвай при Исус, почва да се молиш, той ще ти даде мир. Сега, грешил си, нямаш право да го застрелваш. Може да го стреляш в крака, в ръката, нали? Нямаш право да го убиваш. Ама ако той ме напада при самозащита, може да го убия. Ще го убиеш, ама Господ ще те съди като убият. Пролееш ли кръв на земята, тая кръв по нищо не се очиства, освен чрез твоята кръв. Или кръвта на твоето потомство. И има още едно нещо в Новия Завет, където тая кръв може да бъде очистена. Кръвта на Исус. И ако повярваш, кръвта на Исус ще очисти тая кръв. И ти ще бъдеш спасен. Но ако не повярваш, трябва да си платиш. Кажи. А самоубийството Господ не прощава, нали, който се самоубие, какво е? Зависи, нали, аз ви казах за това момиче, зависи в какво състояние човек. Ако той е не е на себе си или неадекватен и посегне на живота си, земните власти, такива хора не ги съдат. Нали? Ако извършат такова престъпление. Ако е в съзнание, тогава... Обаче, ако е съзнателно, той ще бъде съден. Защото имах един сън, ми се каза така.
ония, които планират смъртно, смъртен грех, които планират смъртен грех и го извършат, ще бъдат таксувани като самоубийци. Защото те знаят какво правят. Те знаят какво правят. Нали, планирали са да убие еди кой си Панчо. И то, дето го е планирал и е посегнал на него, няма прошка. Няма прошка за такъв. Защото ние си мислиме, Господ е милостив, ми няма Господ, слава на Бога, Господ лекува всички и царава. Да, елате при него. Молете се, той може да ви помогне и да ви изцели, а и да ви спаси. Добре, има ли други въпроси? Няма. Брат Христо има. Може, ти говори за властта, брат Петре, и спомена Римляни. Аз ночи точно с нас се занимавах да видя, че за вярата, която тя от една страна, вярата е като дар от Бога, а от друга страна е наше решение да приемем. Пак, да приемем сложен, дара. Да приемем дара. Да. И сега на един малко вяра, много вяра и в Римляни трета глава, аз тук твой е... Да, не го кажи го, не прочета. Само послан. Да. По мерката на верата, която мерка е всеки му Бог разделил. Като ми разделил такава мерка, край. Аз не мога да се искам повече или по-малко, но пише по друго место, че има израсване на вяра. Ама да, ама брат Христо. Да. Ние не ти казваме да не се молиш за атеисти и антихристи. Не, аз говоря за атеисти. Да, ама... Говори тук за вярата и за мярката, която Бог на всеки определя. И според тази мярка, аз имам едно разбиране на този стих, брат Удор. Това 12 глава е. 12-3, брат Петре. 12-3. Да, тук е много по-хубаво написано. 12. Тук, като израсна, ще стигна до това, но сега само го изповявам, да не ви дразна. И брати му се усмихват. И не дейте се съобразява с този век и се преобразявайте чрез обновение ваш ум. Та, да познавате от опит, коя е благата, угодна и съвършена воля Божия. Подадената мен е благодат. Всеки му от вас казвам, не мислете за себе си повече, отколкото трябва да мислите. А мислете скромно, на според вярата, каквато Бог е отмерил всеки. Ето, отмеря, не е толкова. Отмери, колкото му отмерил. Ама е... От опит, брат Христо, от опит разбрах, че когато се моля за вярващи хора, посещаваме Святия Дух и аз чувствам присъствие и радост. Когато се моля за антихристи, радостта изчезва и чувствам скръб и мъка. Това е истина. Това от опит го познах. Сега въпрос към всички. Каза ли Исус да се молим за Ирод Антипа? Не. Какво го нарече? Кажете на тая лисица. Нали, той въпрос ми е зададен. Трябва да се молим и за враговете на църквата. На бачо Киро. И аз ги попитах. Вие вярвате ли, че има на планетата Земя християни, който се моли за Юда Искариотски? Не. И те млъкнаха. Ма кажете ми, има ли християнин, който се моли Бог да благослови Юда Искариотски? Все едно да се моли за Хитлер. Ма моли си се колко искаш. Ама Исус каза, по-добре това човек да не се е раждал. Да. А ти си се молиш. Ама какво правиш? Губиш си време. Това е. Това е полза. Аз от опит ви казвам, разбрах. Няма смисъл да се моли за човек, който е походил Святия Дух. На мен ми се казва, няма да го изцера здравко от банки, защото пияно състояние походи Святия Дух. И идва Филип Цачев и казва, от Петре, да отидеме да се молим за здравко, защото аз съм събрал хората в банка и той е болен от рак и умира. Той е кръстен със Святия Дух, чувате ли? Той е кръстен. Жена му е кръстена в Святия Дух и те двамата са членове на първа 50-та църква. И аз казвам, добре, брат Филипе, ще отиде. И Святия Дух ми казва, няма да го изцеля. Походи Святия Дух. И аз се качвам в колата. И толкова лошо ми стана, че и да умра. Разбирате, умирам. И извек, Господи, моля, с хитрост.
нали, пред Бога реших да хитру. Ама да проверя дали това откровение от Святия Дух, нали, да проверя дали наистина е така. Отиваме там, закарваме, той Здравко стои, набрали се хората банки, той стои на един стол и аз го питам. Брат Здравко, ти обичаш ли да пиеш? Обичам. А да ходиш? Много! И аз викам, брат Тачев, какво става? Виждаш ли? Вярно ли е откровението? Вярно е. Ама брат Петър, ама нали да бъдем милостиви към всички, помоли се. Аз съм ви указал, не знам колко пъти това. И аз се помолих, така ми се дадох у мен. Господи, сила дай. И като го стресна неква сила и той отида в ъгъл. Картури се стола и той паната. И всички. Слава на Бога, Бог го изчери. И след два дена той умре. Така че тия паданици не се въобразявайте, че Бог ги изчерава, дето пада. Кашпировски лъжи. Кашпировски прави е така като... Кой беше то? Винихи. И всичко пада. И той казва Кашпировски. Тия хора, които паднаха, всички са здрави. Сега Бог ги изчери. Не Бог, а те оздравяха от бил толкова. Той не признава Бог, той казва, аз съм ти. Нали Кашпировски. Така че, брат Христо, аз ти казвам от опит за човек, който заявява, не вярвам в Бога. Искаш ли да повярваш? Не искам да вярвам. Нема смисъл да се молиш. Ти си се молиш. Защо? Ами Словото Божие е върху главата му. Който не повярва, ще бъде осъден. Който не вярва, вече е осъден. Щом заявява, не вярвам, той вече е осъден. И сега, да не се срамуваме от Словото му, защото ние не обръщаме внимание на всяка дума и казваме, който се засрами от Исус. Ама той, Исус казва, който се засрами от Словото ми. Той е Словото, да. Той е Словото. Той е Божието Слово. И само на ден по телевизията, бившия министър Найденов на отбраната, подарява на една журналистка една Библия. Е такава Библия, казва. Подарявам ти. На Библия и така. Не, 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 не ми трябва никаква Библия. И не я взема. Нема да ви казвам коя е, то си е нейна работа. Какво направи тази жена? Засрами се от Библия. Защо? Защото може нейна началника. Каква е тази Библия? Засрами се от Слово. Един от бившите президенти му подадоха, той му дадоха 3-4 Библия. Този е Фори, Митулката, какво беше името? Свещеник му подари една Библия. Той взема я турал долу. И после го питат. Господин президент, вярвате ли Бог? Аз почитам и уважавам всички традиции на православната църква. Но не вярвам никакъв Бог. Еми да се молим, брат Христо, за него. Нема да стане. Нема, той пред целия народ и пред целия свят, защото го слушат дипломати от целия свят, той завяза, че не вярват никакъв Бог. Как да стане? Не може. Ако хората повярват, това е друго нещо. Сега, Господи, аз питах за Римляни 12:3, ама ти ми отговори първо целността, втора глава, която ми се даде. А това ми се даде, за да разясниш, че атеисти, антихристи, врагове на Бога, за тях църквата не трябва да се моли. И аз го разбрах. Така, така че ти казах много пъти, брат Христос се моли. Не, аз не искам да се моля. Имам даже откровение за ти управници. Защото имай си бе, моли си бе. Не, ти го кажа. Единствената надежда за тях е покаяние. Край. Това чувам и повече не се занимам. Покаяние. Това е единствената надежда. Ако съм заран с тях, защото един тях за гърба си държеше и кожа на Господ Исус Христос. Това беше с... Ама те не знаят ли, бе, брат? 2017 година, когато ти е есента, брат Христо, повече няма да внасяш светски дух търк. И аз оплашки се едно, Господ ми говори, и от тогава не го ни не гледам. Така, вършаме се към 12-ти. Приключваме с това нещо. За атеисти, антихристи, няма какво за заранеста. Сега искам... Може само да моля аз, Господ, ако другите не искат, Господ да ме защити от тях. Е, това е цялата работа. А ти иска сега да прочитам... 12 дни, ето четох вече. Бог отмеря мярка вяра на всеки. Както ти говори за властта. От опит познахме те апостолите какво трябва да правят. От опит познай.
Сложи се един такъв, който е станал там и е казал, че не вярва в никакъв Бог, уважава традициите на православната църква и пости и се моли за него, да видим една година се пости. Да има опит. Да видиш опит, да видиш дали ще има резултат. Ако не има резултат, не си губи време. Не, Петре, говоря за друго, за вярващите. Че Бог на всеки един от вярващите е дал някаква дарба, отмерял е някаква власт и му е дал... Отмерил му е и дарба, отмерил му е и власт. Е, да. Но това не се важи за антихристи, за които говорим. Така че, това е какво казах, има много грешки, че църквата в евангелски си говори, че може всичко да правим, да говорим духовете, така. А пише там, че които са водени от Светия Дух, те са Божии синове. А как ще бъдат водени, когато чуват Божия глас? Има мерка и за дар, има мерка и за дар. Това е накратичко това, което. Ето тук по-надолу, същата глава 12, виж какво пише. А понеже е подадената нам благодат, имаме разни дарби. То, имаш ли пророчество, пророчество и според вярата. Имаш ли служба, пребъдвай службата. Учител ли си в учението, наставник ли си, наставлявай. Дарител ли си, даруй просто сърдечно. Престоятел ли си, престоявай със сърдие. Благотворител ли си, благотвори на радо сърце. Господ ти е дал нещо. Всеки знае, че Господ го е призвал и му е дал нещо. Ама, ако не си пророк, а друг е пророк, не го отвърляй другия. Ако немаш дарба, да еди каква си и царител, не го отвърляй, каже то не. Не го отвърляй, защото на един дава едно, на друг друго, на трети трето, на един мъдрост, на друго знание, на трети и така нататък. И това е църквата, защото апостол Павел ясно казва, ако не си ръка, това не означава, че, нали, ако си ръка, това не означава, че не си ръка. И не отваряй другия и не се прави, ако си ръка, не се прави на крак. А ако си крак, не се прави на ръка. Ако си око, не се прави на око. Защото Бог е дал това стройно тяло, един да има едно, друг, другия и всичко това е един организъм. И този организъм трябва да работи и никой никога не е набразил собственото си тяло. И има децата там, пеят една песен. Едната мие другата. Единият трябва да мие другия. А пък двете лицето мие. И така трябва да се миеме едни и други да си казвам. Аз благодаря на Бога, че днеска сестра Цеска, сестра Галя дойдоха, имат сънища за мен, там обаждат ми се от провинцията. Принципа, по принцип, това, което Святия Дух говори с всички тия хора и че в нашите събрания няма ред. Няма дисциплина, няма ред. Разбирате ли? Той казва, дойде от Америка един американец, Марк се казва. Дадахме му думата, той се качи на Болина Ливада на това и започна да говори. И казва, братя, аз мисля, че идвам в една църква, където хората стоят със страх и трепет пред Бога. Но вашата църква прилича на пазар. Нямате никаква дисциплина. Шумите си, говорите си, отваряте чанти, не знам какво правите. Той Марк дойде и ни каза от Америка, а сега Святия Дух ни говори също. Задните там редици. Отваряте си чан, тропате, шумите, а една други си говорите. Но това Господ ви вижда. Какво има да говорите, като свърши църквата, говорете колко искате. Колко искате. И аз не съм в изправност. Даже он е чух както си, ще се освободя от това служение. Ще те освободя от това служение. Или си гледай работата, или... И още нещо ми каза. Назначен си. Назначен си. Като командир на една рота. Всеки войник, който не те слуша, ще бъде наказан. Всеки войник, който не те слуша, ще бъде наказан.
И сега аз разбирам колко души не ме послушаха и беха наказани. Симеонка не ме послуша, замина. Валентина не ме послуша, замина. Други имах сега мисла, които не са ме послушали. Не са ме послушали и си замина. Който не те послуша. Ама какво да ме послуша? Аз да кажа, идете и аз ще пиете, веселете. Не ме слушай. Идете в света, идете на матч. Не ме слушай. Но ако ви цитирам слово тук от Бога и ви говоря това, което сега ви говоря, и ви като е, той си говори брат Петър, а ние няма да го слушам. Еми, ваше проблем. Ваше проблем. Да знаете, сега аз ви говоря. Ако нямаш ват от Бога и директно не си овластен, не гони духове, защото ще пострадаш и после чудим какво да те прави. Дойде една жена от ново поколение и ми носи книгата «Духовна пълнота». Дойде дома и взема книгата и я фърли там до прозорите. Ти, бе, ти какво си го дал? Сега аз гоних духове и сега съм не мога да спа по цели нощи, мачката ми духовете. Викам, къде пише в тази книга, че ти трябва да... Еми, нали всички трябва? Къде пише, че всички весещам? Ти семейна ли си? Не, аз съм самотна майка. И къде си тръгнала да гониш духове ти самотната майка? Каква си самотна майка? Ти си блудница. Не съм блудница, а каква си? И си тръгнала да гониш духове. Не смирявай се. Ема Исус там защити една блудница, а ти какво ми говориш? Но той защити блудницата, а тя не тръгна да гони духове. А я заведоха при него, за да я осъди да я убият. И той я защити, и те ще защити. Защото за него тия грехове нищо не струва. Той ще защити, ама къде си тръгнала да гониш духове? И затова ви ги казвам тия работи, нали, слушайте ме, не дейте да тичате, защото тя, вие знаете какво стана с Кристина на Розалия. Помните какво стана? Неджибе положи ръка върху нея и Неджибе пана като труп там на пътеката. Докараха бърза помощ, откараха и Неджибе. Какво стана? Умря, отиде. Брат Пламен и дава Господ на трапезника. Господ е изцери. Господ изцери. Изцериният. Здрава ли? Има неща, които на мене Господ ми е казал за нея, за това момиче, не мога да ми ги кажа. Не са заказвали. Защо е на това дередже? Те не са заказвали. Същия грах е извършила майката на тази. На Деси. Деси няма да я отсува. Тя може да се моли пак това. Няма да я отсува. Има извършен грах, който Бог не го прощава. В рода и. А майка е магиосник. Но де си майка и магиосник? Дойде дома. Лезна, мога ли да влезна в туалетната? Може. Лезна, вътре излезна. Викам, чакай бе, как така? Лезна, излезна. И аз си лежа, легам вечерта и пристигат разни дяволи, тигри, пантери. И аз питам, Господи, какво е това? Измий си легена в туалетната. Отива легена и сипа на някаква черна течна. Измих легена, легнах и заспах. Нема. Вие разбирате ли коя е майка? И сега, кой каза? Да се молим за вещиците. Да, как се молим за вещиците? Сега той е там, кобрат Томо, царство му небесно. Много ви моля, ако намерите някакво магиосница, някакво яйце в апартамента, да, това е магия, моля ви се, не го хвърлите в огън или във вода. Защото магиосниците ще пострадат. И ние да пазим магиосниците и да ни мачкат дяволите. Но не може да се молим за магиосници. И някой каза, давайте сега, брат Петър, да се молим за вещиците в Русия, дето се молят за Путин и за... Да се молим. Как се молят за тия вещи? Кой го каза това? Еми казаха ми някой. Нали, гледали са го по телевизията, показа. И аз ги видях. Нали, всичките са в черно, облечени с качулки, в черни. Аз видях преди един месец, ли беше или не, преди 40 дни. Защото наскоро на една сестра там почина една роднина и точно този ден, нали, аз сънувах. Той е сън, че покрай мене минава точно такива облечени в черни, на метала и черни качулки. И чувам, три жени. И трите са магиосници.
И както вървеха пред мен, едната се спана и падна. Падна и с това отворих ли се това на металото, отвътре беше, това виждам, с бежаво е там към този тък, бежаво трико и умря. След нея, тия, които вървеха напред трите магиотници, се върнаха, видяха, че я няма, отидаха при нея и степ панаха и умряха. Какво значи това? Между нас идват такива, такива магиотници, които ще си заминат. И сега да се молят, благослови ги Господи, помилуй. Ние го казваме да се покаят. Те не искат да се покаят. И няма да стане. Няма да стане, братя. Бъдете мъдри и опитвайте. Опитвайте от опит. Ето, казвам и аз съм тая нощ. Господ ме накара да се моля за тия хора, които са доносници, били предатели по църквите. Веднага, момента, благодата е четна. Няма да ги изцеля. Не става. Те трябва да се кажат като патриарха на Румъния. Излезе пред телевизията и каза, братя и сестри, аз съм бил агент на секуритате за държавната сигурност на Румъния. Моля ми се, простете ми, аз не мога да бъда патриарх на Румъния, давам си оставката. И тогава народът казва, не, ти ще бъдеш патриарх, защото ти си единственият, който се покая и го призна. А вие да сте чули някой да го е признал? В България не. Всичките са душевници. После остани, че искам да те питам нещо. Добре, да се молим. Времето парче. Забрави. Една молитва за млади хора за детенце. Иво и Ива Света. Нямат дете. Нямат деца. Ти ли скажа за тях после? Молете се и за мен. Защото има откровение за мен. Нещо, което нали, това не го правя. Нали, но има нещо, което може да съм го направил. Аз съм и казал, на времето дойде брат Сечо и каза, иди кажи на Петър Велев да не псува. И аз му казал, готов съм да се закълна, че не псувам. Но аз съм дал повод моите колеги да псуват. Разбирате ли колко Господ иска от нас да не даваме повод на хората да ни хулят, да не даваме повод да ни подиграват. Ние да не даваме повод. А пък те да искат да ни хулят колко искат. Защото като даваме повод, тогава няма какво да се оплакваме. Па и да не сме дали повод, пак не трябва да се оплакваме. Може ли правите, добре, кажи. Че ще се помолим и за внук ми Божидаря болен? Кой? Големи ми внук Божидаря болен, да, на антибиотики, да. Грип. Да, кажи. Имам един въпрос. Имаш? Е въпрос към вас. Към... Въпрос, кажи. Една сестра ми каза днеска, да, че прочела в вестника нещо да пробваме с яйце, да го държиме, да си мислиме за живота си, за неуспехите си и да след това да го пуснем във вода. В един вулкан с вода и да седи под леглото ти? Не. И да видим, ако падне жълтъка на дъното. А, колко? Жълтъка падне на дъното, а белтъка се дигне нагоре като мът на пяна. Това е гадание. Ти не ги ли разбрали? Дали ти правят магия? Това го правят магиосниците, за да видят дали правят на те. Дали ти е направена магия? Дали ти е направена магия? Значи ти е направена. Ти да. Направи го? Направи. Направи. Еми, какво да правя? И ние сме в църква, сестра Христова. Зали ми се обади, без да ти го кажа, ти си, да. Се молихме за брата, съм втори път не е много да го кажа. Ти къде? Първата молитва. Ние се молихме, да. Ако има нещо, имаше ли откровение? Дали? Не си го спомняте. Е, може да го спомня. Да, брате, добре, че ме подсети. Три пъти чук. Короворати, короворати, короворати. Не, можем и ние да проведим хората, който е коравовратен, но не може да съдим никой. И коравовратен да е Господ е милостив. Кажи, брат Ясен. Вчера видях онзи брат Турбов с диабета.
брат Тодор с диабет. Имаш ли някаква информация за него? Кой е от Германия? Ние поговорихме си, ама не изглежда добре. Каза, че ми е говорил с тебе и щял тук да дойде, ама го няма сега, щял тук да дойде пред да се молиме, но не изглеждаше добре, отслабнал е, даже май ритмия ви получи. Добре, нека се молим за него. Е, добре. Да, и само кръвно показва, че ми е. Добре. Бойке. Не е сестра тая, която ти казва да се занимаваш с тия яйца. Сатанисти се занимават с яйца, пращат ги в гробищата, оттам ги пращат да ти даде на тебе яйцето и ние сме свидетели, няма време да ти обяснявам колко такива хора пострадаха, християни. И отива и се представят за християни. Това яйце, ето това яйце, го закарайте, занесете в гроба на Светлана, да седи 48 часа и ми го донесете. И те го донасят и сега аз ще разтуря магията и Светлана ще се прероди в дете на Наташа, да се изтрави. И прави магията да се прероди и Наташа по пътя челен удар и на место. И това са и питам майката. Бабата ходеше в доктор Лонг, Бачо Киро ходеше, повярвали хора, майката, бащата. Абе, вие защо го правите това? Ама ти не вярваш ли, че в прераждане? А как ще вярва в прераждане? Или има възкресение, или има прераждане. Те си хорват и са сестри. И детето им загина. А тая е магиосница, която ти. Ами една сестра дойде и каза, едно яйце направете и ти го прави също. Никва сестра не е. А не може да се занимавате. И ми е лошо днес цели. Не може. Аз съм намирал много яйца. Димчо, отиваме на село, взимам и това на леглото. Му казвам, дай ми панелата, че ми е студено. Той взима едно яйце на кревата яйце. Айде на друго. 3-4 яйца намирам. Е, да не ги снесна кокошка в апартамента ми яйца. Разбираш, няма нищо да стане. Ама те го правят. Тия вещици и магиосници го правят, но ти не трябва, аз, той не трябва го прави. Ние не трябва, защото ние го правим и ти от незнание сигурно. Господ да ти прости. Брат, да. Да се молим и за нашия дом, за Елия. За Елия. Да. Брат Тошко си разглобил и си хвърлил пистолет. И каза, че получил голяма благодат, но се хвърля в кофата. Добре. Господи, пак се разпалихме. Пази ни това разпалване, да не става опиянение. Ние сме като малки деца, четеме Словото ти. Тук апостол Павел ни учи от опит да познаваме Твоята воля, защото много лъже пророци, много лъже учители и аз съм учуден как може създателите на Твоя Господи, тая огромна книга, той е труд да учат народа, че имаш братя и много сестри. Ние те молиме, Господи, да опазиш своите си, да ги опазиш и нас да не опазиш от лъже пророци, от лъже учители, от антихристи, от маскирани антихристи. Опази църквата си и народа си. Помогни ни с страх и трепет да стоим пред теб. Помогни ни, когато се събираме. Когато се молиме със страхопочитание, помогни ни да различаваме света в църквата, това, което е в света. Благодаря ти за тази нощ, че ме предупреди, че в църквата се играе матч. И днеска чух за този матч на Стоичко. Благодаря ти да разбера, че това не е Божие Слово. Да, Господи. Ние те молиме, Боже, бъди с нас, пази ни от света. Пази ни, защото ни засмуква чрез телевизия, чрез разговори, дори чрез проповед. Молиме те да ни опазиш. Да ни опазиш от това пиянство, което завладява всички нас, ако ние не се опомним и не се свестим. Говори ни на сън, в нощно видение. Говори ни чрез дарбите си. Говори ни, Господи, святи душе, ела, святи душе, изпълни ни с присъствието си. Аз вярвам, че ти си тук. Не те виждаме. Но ти имаш тая възможност да се докоснеш до духовете ни и да ни говориш в духа. Господи, слава да бъде
Алилуја! Слава да баде на името Ти, Господи! Помогни ни да Те следваме, да вървим по Твоите стъпки и да не се отклоняваме нито налево, нито надясно, за да имаме добър успех където и да отиде. Мини сега от глава на глава. Посети ни, Господи, изпълни ни от темето на главите ни до петите ни и цели всичките ни болести и немощи и страдания. Молиме Ти сега за сестра Елия, която напредва това заболяване на щитовидната жлеза. Ти си мощен и силен да й цариш, да й простиш всеки грах. Благослови детенцето им, Господи Теодор. И цари го съвършено, благослови и брат Антонио. И му дай съвършено здраве и майка му я вразуми. Молиме Те, Господи, за сестра Розалия. Ние се молихме за нейния съпруг Васил. Той е спрял алкохола, но той алкохол е повредил черния дроб. И затова ние Те молиме, Ти имаш резервни части, да му дадеш нов черен дроб и той да се покае, да се вразуми и това семейство да стане църква. Амин. И всеки от тех храм на Святия Дух. Амин. Благослови брат Юлий, бъди с него, пази го там в младостта си, да не се разпалва толкова много, да внимава с родители, с баба и дядо, да бъде внимателен, за да бъдат спечелени, а не отпуснати. Амин. Молиме Те, Господи, за брат Ярчев, Димитър, промисли за подходяща работа. Амин. Ето той предлага всички да се молим за вероучение в България. Амин. Но аз вярвам, че това е от Бога, Ти ме предупреди. В неделните училища има много голяма опасност децата да бъдат заквасени с фарисейски квас. Да, Господи. Затова Те молиме да опазиш децата на България. Амин. Учат ли вероучение? Не учат ли вероучение? Опази ги от фарисейския квас. А и нас ни опази от фарисейския квас, който е лицемерие. Амин. Да се представяме за по-духовни. Ето, ние четахме отколкото сме. И Ти казваш, че Святия Дух, чрез апостол Павел до Римлян, мислете скромно за себе си. Смирявайте се, за да може да бъдем употребявани. Молиме Те, Господи, благослови всички Твои люди, благослови ни. Молиме Ти за Стилиан, да промислиш за него, той ще пътува сега, помогни му. Господи, да стигне жив и здрав до Варна, но помогни му да се хване на работа, защото Твоето Слово казва, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Има хора, които не могат да работят. Те искат, но не могат. Но аз вярвам, че Стилиан може да работи. Затова Те молим да му помогнеш да си намери подходяща работа, да си изкарва прехраната с труд, честен труд, за да не попадне под осъждение, защото съм свидетел вече на някои хора, които пострадах. Ние Те молиме за брат Димчо, който го няма между нас, каза, че ще дойде, но явно е възпрепятстван. Ние Те молиме за Явор и неговите деца. Господи, помогни им, дай им да направят усилия и да се откажат от алкохола и цигарите, защото сме свидетели на такива, които се отказаха и се изцелени. Молиме Те за Божидар, внука на сестра Гинка, болен е, изцели го, затопли го, Душе Святи, и унищожи грипните бактерии и вируси. Молиме Те за сестра Йоанна, за Кирил, пази ги, помага им, бъди се с тях, ръководи ги, молиме Те, Господи, за сестра Галя и нейния дом, за дъщерите, внуците и брат Христо. Амин. Мъдрост му дай, Господи. Ето той иска и аз искам да ни надариш с мъдри управници, защото при глупови управници писанието казва, че целият народ страда, а при мъдър, благословен от Тебе цар, целият народ ще благоденства. И затова Те молиме да ни дадеш вярващи, мъдри управници. Молиме Те, Господи,
да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помогнеш, да ни изобличаваш и за напред. Благодаря ти, че ми се обаждате от провинцията и ми показват и на Димчо си дал сън тая седмица на 4-5 души, че помазваме някои хора, че трябва да бъдат помазвани хората с масло. Моля те, Господи, употребявай ни, доколкото е волята ти всеки един да ти служим. Слава да бъде на името ти. Молиме те за то, брат Тодор, който болен от диабет, там където е, посети го, смили се за него. За брат Тодор Патриков, за дъщеря му и дома му. Молиме те, Господи, за брат Иво и неговия баща и неговия дом, за брат Панталей и неговите проблеми. Помилвай този дом, спаси този дом и опази го от магьосници. Господи, смили се за брат Васил и страт Светанка, за синовете им и снаха им, и внука им, внучето им. Моля те да ги паеш от всяко зло, за стара Райна и нейните синове и нейния съпруг. Молиме те, Господи, за Симеон да бъде послушен. Господи, молиме те за Димитър, опази го от всякакво зло. Молиме те, Господи, ние, които сме тук помазвини с Твоето присъствие, и помогни ни да занесем Твоята благодат по домовете си и там ни опази от всякакво зло и ни помага да ходим в тесния път. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвежда и вкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светий и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святия, Господа, живо творящия, който от Отца изхожда, кому му се поклоняваме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Когато споменам началото молитва за защита, да Господи защити,
чувам. Молете се за дух на разпознаване на духовете. Първо Йоан от четвърта глава има и първо Йоан от четвърта глава и първо Коринтяни 12 глава, нека е третия стих, ако се наложи. Че никой не може да нарече Исуса Христа Господ, след се чести Божи. Но аз само чувам, молете се за дух на разпознаване на духовете. Това чувам. Защото го говоря това нещо, и изпитвам тук в мене нещо като борба от Бога или не от Бога, брате, те изповядвам го да го знаеш. Сега, когато се за някакво откровение, то ти просветва. То е свързано с Божието Слово. Защото свят е друг. Ще ви припомни всичко, що Исус е говорил. Святия Дух не се занимава кой е Бойко Борисов, кой е той, кой е Путин, кой е това. Не се занимава, разберете. Исус не се занимава с политика. Святия Дух ще ви открие всичко това, което Исус е говорил, за да опази вярата, да ни опази от антихристи, да ни опази от лъжехристи. Да не залитаме на лево, да не залитаме на дясно. Много хора, християни, се занимават с политики, оттам им идват проблеми. И след това ми се оплакват. Ама как може, ама аз не мога да ги търпя. Ама ще ги търпиш, защо? Защото Господ казва. Последно време ще настане такова време, че децата ще въстанат срещу родителите. Брат брата ще предаде на смърт, баща ще предаде сина. Това е последното време. Не, Господи, ти можеш да ги прекратиш тия неща и да настане рай на земята. Не може да настане рай и не се прави рай с грешници и бандити и престъпници. Не може рай се прави с очистени, осветени, благословени хора. Разберете. Добре, казвай. Докато говориш, спомням пак политиците, припомняме се Авакум 1.12, няма сега да търсим Библията, само там се казва, че първо пророк прославя Бога, след това ти Господи си ги поставил за наше наказание. Говори за управниците. И когато каза Алелуя, по някакъв повод тук, и припомняме се този стих, той е три път, в четири повече псалма спомена. Славете Господа, защото е благ, и милостта му трябва до века. Да, добре. Така, брат Антония тук ли? После ти казах. Юли, това е момчето в Благоя град. Чувам така. Почва да се моли и след това да говори. Почва да се моли и след това да говори. Това чувам и си мисля, да. Че... Винаги е с молитва. Дори, Юли, когато говориш с един дух, с един човек и не знаеш на какъв тук, вътре се моли в себе си. Тайно в сърцето. И той ти задава въпрос. Ти вътре питай, Господи, какво да му отговоря? Защото ти се запалиш и почва да се карате и ти види, и той не иска да повярва. А няма да повярва. Вие какво си го... Аз съм бил също като теб. Като повярвах и тръгнах. Баща ми, братовчеди, искам всички да повярват. Ама не, никой не иска да. Вика, бе, ти нещо ти е станало, бе, ти не си добре, бе. Абе, внимай тия секти, те са му убиват там. Разбираш, няма да стане. Защо? Защото трябва време. Трябва да се посее семето, ти ще го посееш, след тебе ще мине някой държави. А ти искаш да сееш и това на мен е Господи. Господи, долу към Арци занесах толкова библи. Раздадох и ни един не е повярвал. Какво става с тия хора? Говоря с тех, а те викат духове, а те ходят при банка, а те говорят за прераждане и за други глупости. Защо е така? И тогава сънувах сън, че съм насеял една нива и тя подникнала е толкова от жито. И Господ ме пита, искаш да жънеш, нали? И чакай. Тя ще поникнат тия, па ще изгласат, па трябва да озреят. А тогава ще жънеш, къде тръгнал да жънеш? Един сеят, друг жънеш. Нали? А някой друг е сеял и ти тогава можеш да жънеш. Разберете го, си говете вече. Давай.
Грип. Грип, Боже, за грип. Повтаряме с това, както преди време. И на теб ти е дърно, и на мен. Грипа е демо. Да си го. Това чувам, да. И си мисля вече като мене. Първо се моля Господ да ми прости греховете и след това го гоня. Боже, да, от мен го гоня, не от другите. И когато благодаря ли, моля ли се Господ да ни изобличава, пак чух този псалом и по-скоро слави от псалмите. Славете Господа, защото е благ и му само е вечно. Хвали бе. Угодно, ако може да го хвали. А не да хвали ни вече. Добре, Димитър Ярчев. Виждам една пожарна кола с димната стълба и със светнати жълти буркани. На някаква работа е. Подай молба в пожар. Аз съм в... Така. Бюрото по труда съм и в 20 съм на... Интервюта. Интервю. За Елия за изцерение. Значи, на времето пък и сега има и такива танцувални зали и има танцувални такива мероприятия, спектакли и жените ходят с едни такива широки рокли, танцуват с мъже, с костюми. Е, виждам една такава жена с широка рокля и държи ветрило в лявата ръка. Света, нещо е влади света. Приятелството с света е връжда против Бога. За вероучение. Виждам един танк, който върви през разрушения, през разрушени къщи. Явно е имал бомбардировка и след това минава танк. Това е за вероучението. За Стилиан, за работа, виждам мъж да мете. Спри, да малко. Да. Стилиан е? Да. Академик Сендов е дошъл в София и се е хванал на работа в чистотата и е мел улиц. Академик Сендов е мел улиц. Търсил работа. Никъде не съм отдал и работа. Тогава отива един професор, защото той го е знал като ученик, че е отличен ученик, отличен математик, отива при Върху Червенков. Даже не са му давали тук да мете улиците. Той отишъл при Върху Червенков и Върху Червенков му разрешил да мете улиците. Академик Сен. Разбираш, да, не е срамота. Ако трябваше да те чуя, ако трябваше да работиш чистотата, не можеш да не работиш, ти си млад, здрав човек. Следи, че тия хора работят, разни сестри, болни, ходят на работа. Кажи. Аз имам две професии с шпаковка, коя се занимавам и имам една готварство изкарах за готвач. Какво? Не разбрах. Това, че строителство се занимавам, това ми са ми две професии. Има две професии, казвам. Е, защо не ти практикуваш тия професии? Ами защото строителство сега в момента няма тук време. Не мога да ти дам пари, защото аз ще отговарям за тия пари. Тия хора ми дават. Тия пари са за ток. И аз сега тия пари ще ги давам на теб и Господ утре. Ти защо ги дадам на теб? Тия пари са за ток, те не са за стиля. Ако някой е тук и иска да ти даде и да ти помогне, нека бъде ме щедър, нали така казвам, щедър дай. Тия пари, които аз ги имам, не мога ни на тебе, ни на Николай. Николай ми това, не Николай ми. Как се казва, Танчо. Сам ми праща други хора от махлата да им дам пари. Е, това какво става? Откъде? Откъде? Аз да си бръкал от пенсията. Пенсията ми, нали казва цял ред Иван Иванов каза по телевизията, парното, тока, няма да бъдат увеличени, не са увеличени. Ама миналия път парното ми беше 60 лева, сега 90. Има ли разлика между 60 и 90? Еми има, увеличено, а те си говорят, няма увеличено, не се претесняваме. Разбирате ли? Не мога, вие си мислите, че имаме една турба с пари и дай сега да раздавам.
А тия пари са дадени или за ток, или за, казват, за някои болен. Ето тая галабина, лежи парализирана. Две момичета болни в шизофрения. Има други болни, които наистина са болни. Ето за Бойка. Тя има проблеми, тя не може да работи и иска да работи. А тя е болна и търси работа. Така че извинявай, прав си. От тия пари, ако аз ги дам, Господ ще ми удари шамара, ще каже, къде е си тръгнал, тия пари не са за да ги раздаваш така в полица. Затова може да ти вземе пари да ти купи ясен. Ти каза, че ти трябва само за път и да отидеш до Варна. Даваме ти ги и повече ни търси, нема да ти дава. Нема, аз отговарям после за ти. Разберете ме. И може да се раздават господните пари така, давай. Беше ли трябва ти за храна? И за храна ще му трябва. Ми ще ти трябва, да. Ще ти дадем за храна, ама да ти вземе. Но искам да те предупреда. За много ще ми трябва. Той ще купи билет за Варна. Но ако продадеш тоя билет и изхитриш, шамара ти е сигурен. Аз съм свидетел на хора като теб, които идваха тука, катастрофираха, потрошиха се целите, ходиха в колички, ходиха с патерици и разбраха, че това не е шега. Това не е играчка, господните пари, нали, тия, които са предназначени за хора, които са парализирани, които са налегло, които не могат да ги обслужват, да ги даме на здрави и прави хора. На здрави и прави хора. Разбери ме, казвай до това. Аз съм виждал мъж в количка да продава на Сергия. Еми, нещо може. Може, може да продаваш вестници, може нещо друго, може. Търси, търси. Мамче ти е трудно. Не може, здрави прави хора, ще обикалете тук и ще намерете. За Божидар това е изпитание, дето е болен в момента. Болен от грип. Да. За Теменушка на брат Пантелей. Виждам една прегърбена с ухрена баба с изпъкнали очи, облечена в черен плащ с черна качулка. Много яко. Да няма някаква съветница. Ние се молим за защита. Някой да е съветник. Защото тя е забелязала, че и се правят неща. Да, работа. И ще я затвори, и ядето и ги правят. Да, да. Една песен кажете за... Иска да кажете. Вчера и днес Божи угодници, вчера харалампи, а днес е да. Власи, които са драни с железни ногти и такива да, инструменти. Да, железни ногти, да. Да. И кажи нещо, да била, но има още видение. Да ги спомена. За брат Панчо, нали, някакви проблеми ето, има. Да, моят, да се запишеш. Виждам го него, влиза, ама така ядосан в една стая. Влиза, тряс вратата и продължи навътре в стаята. Не знам за какво става въпрос. Сега аз се царувам, Панчо, че сте на село. Чувам твой глас от една стая. Пеете и чувам твой глас, че пеете. Обаче, така говорят на село, че това е дома на един на републикански шампион по поездене на шосе. Но жена му, хората от селото говорят, че се занимава с магьосност. Жена му се занимава с магьосност. Внучето й се роди аутизъм. Имат проблеми в дома им. И чувам твоя глас, че си там в това дом. Обаче, вътре се пеят нашите християнски песни, нали? Чувам, че песни. Но вратата е зазидана и не мога да влезе. И аз видих там един прозорец и ритнах с крах прозореца, да чупа прозореца, за да влезна, но прозореца е малък и не мога да влезе и така се събуди. Значи, огледайте се около вас, какви хора, защо ми се дават там,
Нали, аз не ясна за тази жена, това детенце е нещастно, ние се молихме с Димчо, то си удърше главата от земята, удърше си в стената главата, нали, те казват, че не го боли, молихме се, то се поправи, тръгна на училище, обаче казахме на баща му цел раз с такива, на тия рок-музикантите, тия сатанистите и му казва ги свърли това детето ти да се оправи. Той казва, няма да ги свърля, защото това е семейна колекция, не знам какво каза това. Семейна колекция. И детето ме на това девче. В такъв дом влизам. Значи огледайте се какви са ви, Панчо, какви са ви приятелите и приятелките на Теминушка. Защото има нещо, тая баба, вещица е леква магиосна. И не дейте да подценявате тя, защото ето срещу мен. Антонио ще ви каже, дойде на село да ми помага да копа там и това. И както копа, вика, брат Петя, ти не си си, вика, извадил картофите. Какви картофи? И вади от земята яйца. Вади яйца. Заробили са ги там до крушата и ние като копаме да ги пипна, взема го и подари там от довара. Дявол е пази си яйцето там. Правят го, разберете го, правят го. Какво да правим за Панчо? За защита. За защита на дома на Панчо. Молите се, молете се във вашите лични молите. За защита на Теменушка. И тая баба, тая баба Ягали, там вещица, Господ да я смабра и я покажа покаяне. Но какво да ви кажа? Отиваме в едно детенце да се молиме на количка пищи нощно време. И то детето, една е толкова голема, баба Яга с метлата. И викам на майката, бе, кой е това, бе? Това вика баба Яга, това му е подарък, вика от баба му. Свекърва. Изсвърли го, бе. О, как ще го изсвърваме? Тя ще си има и почини. Абе, това ли ще стои до детето ти, до бебето тая баба Яга? И това е хората, ти играят с огъд. Давай на там. И за внука тук, за Симеон на тази жена. Симеон, да. Значи идва, не съм я чул, но идва в мене думата куче. Какво? Куче. Куче. Тая дума идва в мене, куче. За това, за внука. Хапе. Баща му почина. Т.е. майка му първо почина. Баща му идваше нашите събрани. Беше такъв ватман. Живееше с една жена, как се казва там, на семейни начала. И му казвам, имате ли сиродни намерения да създадете семейство? Нали, ти си вдовец, тя е вдовица. Имаме. Идете в православната, ако искате, в евангелска, където искате, имаш на нашите събрали там, на други. Озаконете се, венчайте се. Ама тя не иска. Еми, като не иска, живееш в грях. Еми, добре. Добре, добре. Айде, какво става? Добре. И един ден, инфаркт тук и си замина и това. И това момче остана сираче, бабата го отгледа. И сега то хапе и то не слуша. Има наследствено обременно. Баща му е живяла и така. И тия грехове са върху детето. Обаче нито бабата вярва, нито Леля го вярва, дали тя е то има вярва. Да, наследствената обременена. Разберете и го. И тя не вярва, и тя не вярва. А? И тя не вярва в наследствената. Еми, колко пъти им говорим? Отречете се, него го накарате да се отрече. Дали е кръстен, не знам. Защото не ги кръщават, те по тия евангелските църкви, да стане лом, той да решава. Как той ще решава? На то детето, кажи му да иде на училище и то да решава. То ли трябва да решава да иде на училище или ти трябва да решиш? Та брат Петри, искам да кажа аз един случай личен, да? Нали, от опит. Сестра ни подарява саксия по някакъв пол. Саксия. Да. Поливаме там цветето, окей. Аз един ден поправя, гледаме бе вътре в саксията, забодена една игла. Вътре в саксията. А кой тя подари? Нема значение. Нали, една сестра.
И аз споделям с жена ми, викаме бе, я гледай тук какво става, какви си тия работи, нали, некои ни прави нещо. Тя вика, аз, нали, и аз мисля, че не е тая сестра, така си мисля аз, че не е тая. Възможно ли може... подари тая секция на това семейство? Не, възможно е, примерно, ако е купила, още там, още е продавачка ли кой е, да е боцнал и да е нещо да е казала, бе, тая саксия където отиде там, нали, да има някаква така действие. Обаче, аз го добре, че го видях и е направо саксия и всичко заминава. Не ми трябва такова. И това е важното, като ти дадат нещо, огледай го, огледай го. Ама не бе, не получавайте тия подаръци и саксии. Една сестра идваше на нашата и куцаше с бастон. И ходихме да се молим за нея. Викам, сестро, нещо това говорим за наследствено проверено. Викам, молих се, постих и накрая Святия Дух ми каза, повърни саксията, дето ти я подарих. Обръща се сията и отдолу живак. Разбирате ли какво става? Подарила е живак. И той живак се изпарява. Те са отровни парите. Да. Друга една сестра. В Света неделя имаш там една пророчица Ана, величая като небесата. И тя вика, брат Петре, сестра Ана ми подари едно мъркарче, как се казва това, с жито къде е? Жито, да. Варено жито. Ела да виж какво ми е подарил. Колико? Вулкана, отдолу живака мърт. И после аз като изобщих там, ама брат Петре, прощаваме. Какво ще прощаваме? Вие сте убийци, бе. Ако ме християните и ги събираше тек в дома и ги събираше там. Разбирате ли какви хора има по църквите? Затова подарявам и една сестра на рождения ден и на имения. Той ден е една фанела, много хубава фанела. И аз я занесех на село, нали, есента вече студено. Обличаме фанелата и штук. Все едно ме замразяват некъде. А тя трябва да топи. Каква е тази фанела? Тя трябва да ме топи, не да ме замразява. Хвърлиха, запалиха половината и оттам кофта за боку. Сестра, аз не знам коя и вече от нея няма да вземе и главно. А тя идва на нашите събрания. И е сестра. Каква сестра е? Фалшива. Добре, кажи една песен. 4-9-0. 4-9-0. Твоята любима и на брат Христо. Да, слушаме за Христос. Bye.
Общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде със всички нас, амин, с домовете ни, алилуя, с родовете ни, слава на Бога, църквите ни, за всичко, църквата на нашия Господ Исус Христос в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.